Здравейте, вие сте с нови епизод на DiziCast. Аз съм Ради Ангелов, редактор от Dizzy Riders и днес ще си говорим на една много двуполюсна тема, свързана с промените в Закона за движение по пътищата, конфискацията на автомобили, разликата между полевите тестове за алкохол и наркотици, какво се случва след това, какви са ни правата, донесли сме и съответно полицейски тестове и общо взето има доста неща, които може да кажем с нашите гости, а те са адвокат Елица Боенова, представляваща пострадали при ПТП, автор на 11 тома сборници съдебна практика, и Димитър Карагегов, основател на организация Liberty 420, бореща се за легализация и декриминализация на марихуаната в България. Въпросът ми е този закон, който беше променен преди 9 месеца от едно правителство, което пак отива на избори, но закона продължава да работи. Има ли някакъв ефект да се намали смъртността на пътя и увеличава ли се пътната безопасност с такива сурови наказания и промени в закона? На хартия би трябвало да работи, но на практика така ли е? Сега, първо трябва да направим уточнението за вашите зрители, че всичко, което ще кажа от тук нататъка, не е свързано с моето толериране от моя страна на наркотиците, употребата на наркотици. Аз съм категорично против. С Митко сме на двата полюса в момента тук. Аз съм против и легализирането, и декриминализирането, и всичко, защото съм от старата генерация, която не приема употребата за нещо нормално. Освен всичко останало, като адвокат на пострадали при пътно-транспортни происшествия, съм била... Тоест, много пъти, многократно съм се сблъсквала и съм работила с болката на хора, на близки на хора, загинали на пътя в резултат на пътно-транспортно происшествие, причинено от пияни или другиран. Това ме прави изключително агресивна към пияните и другираните и мои колеги казват, че съм кръвожадна, включително и съдиите, са ме питали какво да го направим сега, да го убиеме ли, нали? И аз казвам да, ако може да го убиеме, нали? Но не може, затова нещо друго трябва да му причиним. Тъй като каквото и наказание да бъде наложено на пиян или другиран, убил някого на пътя, за мен никога не е достатъчно. Тук съм пред вашите зрители и приех тази покана, първо за да изложа другата гледна точка на пострадалите и на жертвите на такива деяния, но и защото в момента съм обявила, ако мога така да го кажа, война на фалшиво положителните тестове за наркотици, тъй като те са не само фалшиво положителни, но те са и фалшиво отрицателни. Тоест 20% от полевите тестове, които са направени на пътя, са фалшиво положителни. Тоест 20% от хората, които са тествани и теста им е излязал положителен, те никога не са виждали през живота си наркотици. Но имаме и 20% фалшиво отрицателни. Знам за случаи, при които по сигнал на хора, част от компания, където някой е употребявал наркотици, той напуска съответното заведение, те подават сигнал на 112, полицията го хваща, прави му полеви тест и той е отрицателен. И това е страшното, че ни задържаме и репресираме хора, които никога не са виждали наркотици, а от другата страна пък са хора, които са употребили, но теста не ги хваща и не могат, закона не позволява те да бъдат изпратени след отрицателен тест на кръвен, въпреки че полицията знае, има сигнал и видимо човека е употребил съответно някакъв наркотик, те не могат да знаят точно какъв, но ние, за да хванем тези хора, които употребяват, всъщност рестриктираме и наказваме тези, които никога не са виждали, а основно хората, които употребяват алкохол и наркотици, вече са се подучили и те, за да се отърват от всички рестрикции, отказват да бъдат тествани. Ще говоря малко по-нататък, за да не изчерпвам цялата тема още с първото изречение. Ще говоря и за това аз какво съветвам да бъде отказано и какво не съветвам да бъде отказано. С този лек увод, за да не заблуждаваме вашите зрители, благодаря за дадената ми възможност, нали? За да стане ясно, тая, нали, да не каже някой, тая адвокатка на пострадали пък тръгнала да защитава. Не защитавам наркоманите истинските. Тук съм в качеството си на защитник на тези, които никога не са виждали на наркотици, а биват подлагани на всички репресии от страна на полицията. Освен аз да обясня тогава пък къде е цялостната проблематика в
методиката ни за тестване законите и всичко останало. Всъщност това нещо датира от 2017 година, когато държавата ни възприе така с гръмкото заглавие политика на нулева толерантност към надрусаните водачи на пътя. За съжаление, по типично български, тя не е нито нулева, нито толерантност, нито е към надрусаните водачи на пътя. И обяснявам. Нулева толерантност означава всеки провинен да получава наказание. Дали ще е еднакво, дали ще е степенувано по някакъв начин, но всеки, който е провинен на пътя. Не е толерантност, защото на пътя, например, и адвокат Боенова ще се съгласи, че това нещо е скандално, ако ти надрусан умишлено причиниш смърт на пътя, в смисъл ти съзнателно и с желание прегазиш човек. Конкретният човек, който си конфискация на автомобил не е предвидена. Изобщо. Но ако бъдеш спрян контролно, проверен, установена ти е употреба на наркотични вещества, конфискация на автомобил е предвидена. Да, задължително от закона. А пък ако по непредпазливост блъснеш някого, не конкретният човек да го убиеш умишлено, а по непредпазливост тогава може и да, може и не. Тогава... Така че това не е толерантност. Правилната дума е толеранс. Нулев толеранс. Което означава всеки, в който му открием следи, независимо в каква концентрация са тези следи от употреба, ние ще го санкционираме. Така, обаче в България не е нулев толеранс, защото този тестер, който виждаме тук, открива 5 семейства вещества. В случая 8, защото има добавен метадон и забравих още какво. Забранителният списък в България съдържа 500 вещества. Дори кръвната проба на ВМА не може да открие всичките 500 различни вещества. Което означава, че ние имаме нулев толеранс за около 50 от тези 500 забранени субстанции. За останалите, понеже не можем да ги засечем в кръвта на човек или в слюнката му, той може да е съвършенно надрусан, неадекватен. Буквално, ако да отворим вратата на колата и той да изпадне на 4 крака и така да се движи, да не може да си каже името. Но ако го тестваме, и ако го тестваме с тази машинка и тя изкара отрицателен на всички 8 валентности, няма предвидена точка в закона или в наредбата да каже генерално нямаш право да шофираш автомобил, докато си неадекватен. Няма такава. Значи следва, че полицай е длъжен да пусне този човек да продължи по пътя си. Въпреки, че той е на 4 крака и не може да си каже името. Така че и нулевия ни толеранс не е нулев, защото хваща само една малка част от веществата, които са забранени от закона като психоактивни, вредни, опасни и така нататък. А не е към дрогираните на пътя, защото законът предвижда санкция, ако ти намерим някаква, каквато и да е, концентрация от тези въпросни 8 валентности на този тестер. Обаче тя не се, законодателството и наредбата не се интересуват дали този човек действително е надрусан на пътя или е надрусан онзи ден. И всъщност тези следи по никакъв начин не говорят за това, че той в момента е под влиянието на тези вещества, неадекватен и опасен за движението. И стигаме до момент, в който ние хващаме страшно много хора, ние арестуваме много хора, ние им отнемаме автомобилите, ние ги осъждаме на затвор, но нямаме начин да измерим дали действително това са опасните хора на пътя, убийците на пътя, или са просто тези, които можем да хванем. И симулираме някаква дейност с цел популизъм, с цел да угодим на всички хора, които желаят кръв и мъст и някаква справедливост, но реално не постигаме никакъв сериозен ефект към това, освен и хора да са в затвора и с отнети автомобили. Това е. Сега, аз, тъй като съм била част от... участвала съм във всяко едно заседание на правната комисия, която разглеждаше промените на наказателния кодекс, които бяха приети миналата година. И категорично заявявам, който не ми вярва, може да гледа записите, те са публични, както от заседанията на правната комисия, така и от заседанията в пленарна зала,
когато беше приет този закон, всеки, който не ми вярва, може да провери от първо лице, изглеждайки тези записи, че никой не разбра, че тази промяна се приема. Никой. Как така никой не е разбрал? Значи всички видяха, включително и народните представители, промяната за отнемането на автомобили. Да. Говорим, тъй като това е основният проблем на хората, че се отнемат автомобили, тъй като всички рестрикции, които се налагат, те са временни, а окончателна е само отнемането на автомобила и евентуално затвор или условна присъда след потвърждаване на кръвния тест. Тоест всичко, което аз говоря за фалшиво положителните тестове, важи до кръвния. В момента, в който излезе резултата от кръвния тест, тогава вече истински се отнема автомобила, тогава се налагат всички отнемане на свидетелството за правоуправление постоянно и така. Ако трябва, ще ги фиксираме точно какви са наказанията. Да, но това, което сега искам да кажа е, че всъщност никой от народните представители не разбра, че приема отнемане на автомобилите. Тоест, законът е гласуван в Народното събрание без тяхното знание. Тоест... Несъзнателно, да. Анблок, цялото нещо се вкарва. Всички штури предложения бяха приети без да са обмислени. Вкарваме не всички, но това. Вкарваме няколко законопроекта, които искат като краен резултат няколко промени. Едната, която беше наша, която беше приета, е минаването на червения светофар, криминализирането на отказа при причиняване на ПТП, за да не могат да отказват хората да бъдат тествани и след като са причинили смърт на пътя. Имаше много други, които се дискутираха, които не бяха приети. След това имаше предложения за увеличаване на долни граници на наказанията и БСП беше вкарало предложение за отнемането на автомобилите. Дискутираше се всичко друго, без отнемането на автомобилите. След това се гласуваше всичко, никой не говореше за отнемане на автомобилите. В пленарна зала се дискутираха много неща, нито една дума нямаше изказана от който и да било, касаеща отнемането на автомобилите. И когато аз и другите, които работехме по проекта, чакахме с нетърпение публикуването на промените в Държавен вестник и ги вземахме в ръцете си и ги прочетохме, на екрана, но така, видяхме, че е прието отнемането на автомобилите. Тоест, това самите народни представители не знаят че са гласували такова нещо и не знаят, че са приели такова нещо. Който не ми вярва, може да отвори и да види всички записи на заседанията на едно обучение съдия от Върховен касационен съд, обучение, което се води на адвокати, също сподели, че той също е бил възмутен от начина, по който е формулирана разпоредбата. Никой не е против отнемане на автомобилите на пияните и дрогираните. Но това, за което говорихме в началото, е, че имаме абсолютно несъотношение кога се отнема и кога не се отнема. Това нещо той е бил изключително възмутен и се е опитал да проследи нишката и да разбере кой аджаба некадърник седи зад тази тъпотия. И всички от правна комисия, до които той се е допитал, са му казали, никой от нас не знаеше, че това нещо ще бъде прието. Но казвате, че реално предложението за конфискация на автомобилите е дошло от БСП. Този път беше от БСП, предишното Народно събрание беше от някой друг. Те си ги менкат, пишат си някакви активи и така нататък, но безумната тъпотия да нямаме съотношение, вярното съотношение между наказанията, това, което каза Митко, е плод на пълна неадекватност и доказателство, че всъщност наистина тези мерки бяха приети без да бъдат обмислени, като още на другия ден, след като бяха приети, аз лично съм подала на ГЕРБ предложение как те да бъдат незабавно коригирани, защото не може да убиеш някого умишлено дрогирани, да не ти вземат колата, а иначе да ти я вземат само защото... Да не говорим, че те им ги временно отнемат, още след фалшиво положителния тест. Тоест, ние наказваме хората, които са употребили без да са причинили нищо,
А тези, които реално са причинили, оставяме вратичка за корупция, защото съдът ще прецени дали да му отнеме или не, ама това нещо, нали сещате, че струва пари. Да. Или може да струва пари при конкретния прокурор или съдия, основно съдия, защото той налага наказанията. А там, където ти си ме изоставил и си намерил друга, и аз съм се надрусала и напила, и вземам колата и газя съвсем умишлено вас двамата искам да ви убия, тогава пък въобще няма да ми вземете колата. Да, тогава ще лиши в затвора и наказанията са много по-големи и колата ще е последното нещо, което ще касае наказанието. Обаче реално погледнато, всъщност все пак наказанието трябва да е адекватно. Добре, на Запад как е? Конфискуват ли се... Има няколко държави, в които се конфискуват автомобилите. Не ги знам точно кои са. Аз съм като тоалетно казанче. Неща, които не ме интересуват. Просто пускам, дърпам Позволете, това аз да ви кажа. въженцето, така че Мит, колко ги знае наизуст, може да ги каже. Конкретни държави не мога да цитирам, но през годините съм правил доста анализи на европейското законодателство. Ние сме направили смесица между две практики, за да направим възможно най-репресивната. Сме да твърдя, че в България в момента е възможно най-репресивната практика за употребили. Подчертавам, употребили. Не надрусани водачи, а водачи, които някога в живота си са употребили. Практиката е следната. Ако държавата е възприела въпросния нулев толеранс, така че всяка концентрация в кръвта или слюнката ти води до наказание, то най-често това наказание е административно. Отнема ти се книжката за хикс време, може да ти се отнеме автомобила, това е административно наказание, или там получаваш съответна парична глоба. Ако обаче докажат въздействие или, не дай си Боже, се случи инцидент, в който ти си въвлечен, наказанието ти преследването е криминално. В България сме хванали едното и другото и сме направили криминално преследване, дори и за хора, които не са навредили никому, а просто някога в предходен момент от живота си са употребили. И тук вече идва техническия проблем на този тестер, за който си говорим. Реално полицейския тест. Това е тест касетата, с която в момента е единствената, с която в момента полицията тества посредством тази тест касета и машина, която разчита резултата. Проблема е следния, тя намира концентрация на някакви си вещества в вашата слюнка. Тази концентрация на тези вещества по никакъв начин не може да свидетелства за това вие дали сте под въздействието на тези вещества или вече отдавна не сте и просто ги имате във вашата слюнка или кръв. Тоест това не е индикатор дали сте трезвен зад волана или не. Той дори не е доказателство. Това е ранна индикация, че може би вие нещо си. И за това, по принцип, трябва да ви се назначава кръвна експертиза, която вече влиза като доказателство в съда. Това нещо си го представете като за COVID тестовете, бързите тестове. Спомняме си, че бързите тестове не бяха краен резултат и се ходеше на PCR, който да потвърди или отрече всъщност съмненията ви, че сте болен. Защото нищо не е 100% надежно за диагностика. Това е химия. Няма 100% изчистване, няма и 100%. Нищо не е 100%. Затова това е ранен индикатор, че нещо може би ви има. Но в България третираме хората с ранни индикации, че може би са нарушили закона, като престъпници. Сваляме им номерата на колите, отнемаме им свидетелството за управление, арестуваме ги. 24 часа ги държат. Може да кажете Даже често и влизаме от тях, за да видим дали пък нямат и нещо там. Не често в 90% от случаите пред децата им, пред съседи, пред комши, с белезници ги откарват в дома им, обискират им домовете, колите, което е изключително унизително. Тоест излиза положителен резултат за употреба на наркотици на този тест на полицайите. Какво следва? На момента на място. Защото това са реални случаи. 72 годишен господин позитивира за употреба на метамфетамини. Хората, които са познати с веществата, знаят, че може би 72 годишен човек, който употребил метамфетамини, флиртува с инфаркт, ама много сериозно. И този човек казва, аз нямам дори представа какво е метамфетамин, камо ли да съм го употребил в живота си. Така, няма значение. Това нещо ни дава тази индикация. Ние те арестуваме, сваляме ти номерата от колата,
вече нямаш право да шофираш автомобил и в някакъв момент от ареста го привикват, за да така ги съпроводи до дома му, в който започва един тараж. И ако намерят нещо, вече получава и второ обвинение, което е за притежание на незаконни вещества. Където влизаме в една опасност, ако този човек е неудобен, да му бъде подхвърлено нещо в дома. Нали се сещате? Да. Значи тук имаме не само тази процедура като процедура, а факта, че те могат да ти съсипят живота, ако ти подхвърлят нещо. Ти много пъти си казал, че в твоите YouTube канали, в твоите участия в социалните мрежи, че са съсипани буквално хиляди животи на хора, които са дали положителен резултат тук и съответно са си загубили и автомобил в последно време, и книжки, и са били съответно и осъдени. А реално човека годишно получават присъда за шофиране след употреба на наркотични вещества. 3000. Значи от 17-та до сега. Така, което е много стресиращо. Можем смело да кажем, че наближават огромен брой хора, които употребяват 30 на хиляди. Управляват след употреба. Не е сензация за никой, че около 1 милион човека в България някога в живота си са употребили канабис. Това кореспондира и с средноевропейските числа за употреба на някъде вече и законно и легално вече вещество. Това е 1/5 от населението на България. Тези хора, всички те, според смисъла на закона, са престъпници, защото някога в живота си са употребили. Закона казва след употреба на незаконни вещества. Не казва след употреба в този ден, онзи ден. Употребил ли си веднъж незаконно вещество? Тоест, Митко, ние не знаем полицията може ли да го намери? Тези 3000 човека обаче са били под въздействие. Ние не знаем. Закона не се интересува от това, за съжаление. Не знаеш, въпреки че следиш статистиката. Няма как да го разберем. Механизъм, по който да кажеш от тези 3000 човека 1000 наистина са били опасните. Да. Не можем. Може и 3000 от тях да са били надрусани и тук що прясно напушени. За съжаление, нашата практика, но тя се базира на самите показания на самите потърпевши. Говорим, че в по-голямата си част става дума за хора, които са употребили. Защото пък иначе трябва да сметнем, че имаме десетки хиляди тотално безразсъдни за поведението си и така ролята си в пътното движение хора. Имаме много повече и пияни, и изпреварващи неправилно. Така е, но пък от друга страна, ако хващаме по 3000 убиеца на пътя годишно, би следвало да очакваме някаква сериозна редукция в смъртността на пътя, която пък за съжаление не наблюдаваме. Имаме съвсем минимално намаление на нетно броя загинали на пътя, но когато извадим едни 100-150 хиляди нетно годишно хора, с които тоталната ни популация, нали, в България намалява, тези хора или мигрират и никога не се връщат, или умират и не се раждат нови, нали, които не влизат в зряла възраст, за да имат книжка и да шофират. Става дума за това, че в България, нали, намалянето на смъртността на пътя е наистина минимално или никакво. Също така в България никога по никакъв начин не са правени емпирични замервания кой наркотик, в каква концентрация, доколко намалява способността ти да шофираш. Сиреч, колко са опасни тези надрусани хора на пътя, че да ги санкционираме с затвор, отнемане на автомобил и така нататък. Стъпваме само единствено на чужди такива проучвания, които нито едно от тях не мога да кажа като категорично, но доста от тях имат сходни данни. И ще ви цитирам данните за хората, които са напушени. Все пак това е най-често употребяваното незаконно вещество в България, става за канабиса или конопа на български. Те са над 1 милион в България. Там замерването е следното. Става дума за човек, който е под въздействието на. Той се е напушил и в следващите 15 минути, докато още е доста силно под влиянието на това вещество, е шофирал. Рискът от поява на ПТП и причиняване на ПТП от този водач скачат 3 пъти. Даже има и други, нали, проучвания, които му дават по-малко, но да кажем 3. Шофиране, докато използваш мобилния си телефон,
цъкаш си на Фейсбука, пишеш си с приятел, сменяш си песента и така нататък, увеличава риска от ПТП 18 пъти. Това нарушение, защото и то е нарушение на закона за движение по пътищата, да борави с мобилен телефон, се наказва с парична глоба, отнемане на точки. Нещо, което е 6 пъти по-малко опасно за причиняване на ПТП, се наказва с затвор, отнемане на автомобила и всичките там поразии, които се случват. Това обаче не означава, че трябва да почнем да наказваме по-леко водачите, които са пияни или дрогирани, а трябва да започнем да наказваме по-тежко другите. Защото контролът е единственото и големите санкции са единственото нещо, което се оказва спирачка за човек, не за българина, за човек. И доказателство за това е факта, че в България карат с превишена скорост и са джигити. В момента, в който излязат от територията на България и знаят, че санкциите са убийствени, те стават най-примерните шофьори на пътя. Това е именно заради големия размер на наказанията, които се налагат. Смея фундаментално да не се съглася тук, но това вече ни вкара в една много по-широка тема. Аз нямам, комфортно се чувствам и в нея. Аз имам съмнение изобщо, че завишаване на наказанията има какъвто и да е превентивен ефект. Говоря генерално и за превишена скорост, и за минаване на червено и така нататък. И мога да дам примери също по тази тема. Проблема, който възниква е, че ти слагаш цена на нарушението. И човек, който може да си позволи тази цена, ще извършва нарушението, ще си плаща и всичко ще е наред. Бяха го направили, мисля, че в Израел това проучване. Които не могат да си платят, които са изключително много, защото при системност и при повторност наказанията вече са доста големи и все по-малко хора могат да си го позволят. Аз винаги казвам, някой като ми каже, децата на депутатите убивали хора. И аз казвам, ще дам примери, просто като тема за размисъл. Не казвам, че това трябва да е пътя, по който вървим. Един човешки живот да спасим, разбираш ли? Позволете ми да дам примери. Позволете ми да дам примерите. В Израел бяха направили това нещо, в детска градина, в която заети хора, родителите често закъсняват да си вземат дечицата и трябва да остане възпитател, който да седи овертайм, за да може да изчака родителите да си вземат децата. Слагат глоба, ако закъснееш да си вземеш детето. Случаите на закъснели родители скачат двойно, тройно. Защото просто слагаш цена. И той си казва, 20 лева, 20 лева ще я дам. Да, защото може да си я платиш, обаче ако глобата е по-висока, все пример. Хора ще могат да си я позволят. Другия пример. И да сложат глоба 150 лева, дали ще се закъсняват? Отсечка, в която страшно много автомобилисти си позволяват превишена скорост. Слагат популярните табели, които измерват скоростта, и камера, която да санкционира тези, които са превишили скоростта. Имаме такива в България доста, сме виждали, особено в София. Няма никакво отражение върху превишаването на скоростта. Хората продължават да превишават скоростта и си плащат глобата с камерата. Правят друго нещо. Експериментално. Ако знаят, че има камера, който казва Waves, как... Позволете ми да си завърши примера. Правят обратното. За ти верни примерите. Не съм съгласна с това. Аз дори не съм го разказвал, още ви вече сте несъгласна. Може да ме изчакате, ще разберете. Да. Първите два. Правят обратното и казват, ако минете с ограничението, да речем, ако минете с до 50 км в час, ние ще ви заснемем тогава, не когато правите нарушение, ние ще ви заснемем, ако минете когато трябва и участвате в томбола за парична награда. Това е въведено. Експериментално. Експеримент. Средната скорост пада 10 км под ограничението. Ако преди това е била 10 над ограничението, сега е 10 под ограничението. Това ни говори, че стимулите работят по-добре от санкциите и че може би цялата ни идея с това постоянно повишаване, защото ние повишаваме санкциите от 15 години. Защо в Германия карат като агънца, в България нарушават? Ако това не е вярно. Казахте Германия. Защото и в Гърция дори. Значи един българин в момента, в който излезе в Гърция, спира да нарушава. Самите те си го казват. Защо? Защото там има контрол, защото там вероятността е хората... по-голяма. Питала съм ги. Това по-скоро е доказателство, че повишените наказания не работят. Напротив, защото ние 15 години повишаваме наказанията в България и нямаме никаква ефикасност. Не работят само единствено. Защото, първо, трябва да са високи, а нашите са все още ниски и много хора могат да си ги позволят.
И второ, защото няма никакво значение какво е наказанието, ако няма контрол. И ако ти знаеш, че вероятността да те хванат е много малка. Повярвай ми, комуникирам и с хора, които разполагат с доста пари и те също не обичат да плащат 1200 лева за глоба. Можеш да си сигурен. Така че глобите играят прекрасна роля. Добре. И наказанията също играят прекрасна роля. Нека да се върна с това, което започнах преди малко, говорейки за правната комисия. Проблемът при отнемането на автомобилите е следния. Не само, че те не разбраха, че го приемат, а и това, че всички глоби и отнемането на автомобилите в България не се прави за пътна безопасност. То се прави за пълнене на бюджета, тема, която имахме в предишното видео с Искрен. То се прави със съвсем друга цел. Глобите, за да можем да пълним хазната с пари, а отнемането на автомобилите всъщност практиката показва, че изобщо не е било под популистки натиск и протести и такива като мене, които искат завишаване размера на наказанията. Целта на тази промяна не е била да спрем войната по пътищата, да спрем пияните и дрогираните да не убиват хора. Целта на тази санкция е била да подновим автопарка на държавната администрация. Защото тези автомобили, след тяхното отнемане в полза на държавата, трябваше да бъдат продавани, парите от продажбите да влизат в фонд пътна безопасност и да бъдат реинвестирани в пътна безопасност. Контрол и управяне състоянието на пътища, маркировки, пътни знаци и всичко в инфраструктурата, обучение на хората, детските градини. Аз изключително много настоявам и не спирам да инициирам, искам да накарам Държавната агенция за пътна безопасност и МВР да пускат обучителни видеа по националните телевизии, за да могат тези хора да рефрешват знанията си, да виждат какво става и какво може да стане, когато ти си на телефона си, защото те си мислят, че нищо няма да им се случи. Отнемането на автомобилите обаче в момента всички автомобили, които са произведени преди 1 януари 2010 година и са негодни, се пускат за продажба на някакви жълти стотинки, а всички автомобили, които могат веднага да бъдат подкарани, пуснати в движение и са по-нови, отиват за подновяване на автопарка. А парите от тях, дето са продадени на НАП, те са продадени. достигат ли изобщо до пострадали при ПТП и близки на загинали? Значи пострадалите и близките на загиналите нищо не виждат от тези пари. Секунда. За пострадалите и загиналите при пътно-транспортни происшествия си има гражданска отговорност, която покрива техните щети. Тези фондове не са за това. Тези фондове не са да обезщетим пострадалите. Тези фондове са за да няма пострадали. Целта на този фонд и на тези мерки е какво да направим с тези пари, така че да ограничим пътно-транспортните происшествия. Дали да обучаваме хората, дали да правим разяснителни кампании за наркотиците още в училище, че са вредни, че са така, че не трябва да шофираш. И те не работят. То според вас нищо не работи, давайте дайте по една цигара и да тръгваме да караме. Това ми примери, ще ми позволите още няколко. Как разсъждават... Секунда, само за да се доизкажа. Как разсъждават в световен мащаб? Ето сега давам пример с 17 годишните. Ние драпаме в България до 21 да караш с придружител, защото смятаме, че са невръстеняци те на 18. Те обаче, понеже няма шофьори и за това разрешават на 17 годишните вече да шофират и на 18 години вече им даваме камион. Нали сещате за какво става въпрос? И това е под натиск от Европейския съюз, което ще влезе и в България и навсякъде другаде. Значи, решават се финансови проблеми, икономически интереси се преследват, дали ще отнемаме коли, дали ще глобяваме. Всички не хаят. Просто пътната безопасност е един параван, зад който се крият всичките тези други цели, които се преследват. Винаги, когато правим нещо и се опитваме да постигнем някакъв социален дизайн, да променим човешкото поведение, ние го правим в името на доброто. Често да спасим поне един човешки живот и така нататък. Това, което не правят нашите политици, пък и изобщо в световен мащаб политиците, чисто по бастия, да се замислят за видимото и невидимото. Защото има видими ефекти, има и такива, които не измерваме и не забелязваме. И да, по логиката на адвокат Боенова, ако сложим смъртно наказание за уриниране на публични места, никой няма да уринира на публични места, защото няма да иска да получи смъртно наказание.
това ще е видимия ефект. Значи ще ме убият. Най-вероятно. Да, най-вероятно ще намалеят доста регистрираните случаи на уриниращи на публични места. Ако има кой да контролира, защото... Невидимия ефект, да. Кой да контролира. Невидимия ефект, това нещо е изпробвано в Великобритания 18 век, ако се не лъжа, заради повишаващата престъпност в Лондон, въвеждат наистина много строги санкции за всичко. Много затвор, така нататък. Всъщност това, което забелязват много скоро, е, че престъпността се увеличава. Защо се увеличава? Защото нарушителите имат много по-голям стимул да се съпротивляват на арест, да се съпротивляват на правосъдието да ги достигне. И всъщност това, което ще се случи в България, когато някой уринира на публични места, е, че ще е склонен да влезе в престрелка с полицията, за да избяга от местопрестъплението и да не получи смъртно наказание, защото се бори за живота си. Това наблюдаваме и в България. Когато засилихме мерките по всички фронтове, това, което започна да се повишава в България, са хората, които бягат. Като общинския съветник от ППДБ. Бягат от местопрестъплението, бягат от стоп-палка и така нататък. Това е невидимото. И имаме подобен пример в Китай. Ще ви изложа точно коя година. Въвеждат много сериозни обезщетения, ако причиниш вреда на... В смисъл, блъснеш човек, но този човек оцелее. И, например, има инвалидност цял живот. Ти цял живот му плащаш. Това е в Китай. Обезщетението. Те ги доубиват. В смисъл, има камери заснети как ти блъскаш човека, виждаш, че той още мърда, даваш назад и го прегазваш, за да го убиеш. Защо? Защото тогава няма да плащаш цял живот, ще платиш еднократната кръвнина, вместо да му плащаш инвалидността. Това е невидимото. Това искам да кажа. Да, много лесно звучи, че ние просто завишаваме ни наказания и хората спират да имат това опасно поведение. Специално с наркотиците, това е емпирично доказано, че не работи. Значи ние имаме само по-тежки наказания и по-висока репресия от 20 години спрямо наркотичните вещества и бройката на хората, които ги употребяват, се повишава. Значи аз нямам нищо напротив хората да правят с живота си каквото искат. Стига да има достатъчно разяснителни кампании и да имат право на избор. Защото в момента много от младежите биват въвлечени в употребата на наркотици по странични пътища. От тая гледна точка нямам нищо против и да се разреши продажбата на наркотици, защото тогава хората ще могат да отиват и да си купуват чист наркотик, а няма в момента да си купуват чист, мислейки, че е чист, а той е пълен с буклуци. Защото започнахте изложението си с противната теза, така че имаме напредък тук. Не, дебат. Говоря, че съм против може би не правя точната разлика между терминологията, кое и какво е, от гледна точка на вашите разбирания, но естествено няма как да се съглася да се разреши шофирането след това. Това никой не го иска и нали? Ще бъде допуснат. Предполагам, че и употребяващите, употребяващите искат намаление на наказанията, което означава, че съответно ще... ама то като ми е само глоба, няма да лежа в затвора, какво ми пречи да се напуша и да шофирам? Невидимия ефект, който се получава. Както споменах, този тестер много добре и ефективно и кръвната проба ще открие следи от канабис седмица назад в кръвта. Това ми беше един от въпросите. Заради това време седи в кръвта. Ще обясня. Значи този тестер може между 24 и 36 часа след последната ви употреба да засече канабис в слюнката ви. Тоест 3 дни след като човек е изпушил една цигара марихуана, тук ще го хване. Но за съжаление, както и адвокат Боенова спомена доста правилно, има голяма степен фалшиво позитивни тестове, което означава, че вие сте минали даже този срок вече, вие сте няколко дни след последната си употреба, но фалшиво позитивирате на друго вещество. Да речем на хероин или на амфетамин. Хора, никога не са виждали, разбираш ли, или са пили. След което вие, за да оневините себе си, защото вие вече сте в презумпцията на виновен. Ако се съгласите с показанието на този хероин, нали, който ви не сте виждали в живота си. Трябва да отидете на кръвен тест. На кръвния тест обаче, понеже тези много пари, които са влязли от осъдените за наркотични вещества, не са постъпили в фонд, в който да имаме по-добри лабораторни тестове, по-надежни и така нататък. Нашите лаборатории тестват един специфичен метаболит на канабиса. За съжаление, това е характерно основно за канабиса, не за другите вещества. Тук говоря конкретно за канабиса.
Понеже канабисът е мазно разтворим, в мазнините се разтваря, този метаболит се оттаява в масните ви тъкани. И остава там много време. Значи при по-редовно употребяващи хора, които са преустановили своята употреба, може да бъде открит в кръвта дори месец по-късно. И този човек, който е позитивирал фалшиво на нещо, което не е срещал в живота си дори, отива на кръвна проба, която потвърждава наличието на нещо друго. Метаболит от канабиса и този човек бива осъждан. Но исках да кажа за невидимия ефект последно. Понеже хората много добре знаят кои са тия 8 валентно вещества тук. Нека ги кажем. И че нулевата толерантност не е нито нулева, нито е толерантност. Започват да употребяват други вещества. Не искам нарочно да ги казвам кои са, за да давам акъл на тия хора. Но започват да употребяват други вещества. Синтетични вещества, които са неоткриваеми нито за лабораторията, нито за този дрегер. Те опасни ли са или по-опасни ли са от тези? Опасни са за живота на употребяващия. Изобщо не мога дори да смятам колко повишават вероятността от ПТП този човек да е надрусан с синтетичен канабис. Но този човек е в смъртна опасност за самия себе си, чисто и просто от употребата му. А тези така наречени, примерно да ги нарека вейпове, с някакъв синтетичен канабис, както може да си говорим на тия. Вече половината разговор мина. Бяха забранени в Европейския съюз да се продават. Тоест може да се купуват на черно. Така. И ги има на черно. Или... Окей, ще трябва да вляза малко повече тук в обяснение. Имаме нещо, което се наричат синтетични канабиноиди. Те са произведени в Китай. В България са известни като билка или спайс. Това нещо е прахче, което е напръскано върху някаква шума, каквато и да е чай от нещо си. Младежите го свиват и го пушат. Това нещо има свръхдоза. То може да те убие. Може да те убие от първата ти проба на тази цигара. А това как идва от Китай до тук? Незаконно как? То си е забранено. Да. Разликата е, този тестер не го открива. Другата причина, която е добре да се легализира, да се разреши продажбата, какъвто и да е термина, защото парите за корупция, за нелегалния трафик ще отидат за данъци. Един от въпросите ми по-късно се прочита. Само да си довърши, извинете. Това е синтетичния канабиноид. Има такива в момента, които се продават по магазините, които са полусинтетични. Те са взели тетрахидроканабинол, активната съставка на канабиса, или канабидиол, друга неактивна съставка на канабиса, превъртяли са няколко пъти през една машина и излязло нещо си друго си, което все още не е попаднало в забранителния списък, понеже е чисто ново веществото. Минава административен процес няколко месеца да го забранят. Чакайте, първо трябва да се усети, че съществува. Да се усети, че съществува, че се продава в магазините. Около година минава преди да бъде забранено. Това нещо, междувременно като незабранено, е позволено за продажба. Слагаш си едно надпис, че не е за човешка употреба, за да не трябва да го сертифицираш пред агенцията по храните. Пишеш, че е миришеща пръчка. Той е канабиноид. То действа на същите рецептори, на които ви действа и канабис. Едната разлика между този китайския синтетичен и смъртоносен и между този полусинтетичен, полуприроден и така нататък е този излиза на тестера. Защото структурата му е много близка до канабисовата. И тестера не може да различи дали си хексахидроканабинол или тетрахидроканабинол, просто свети на канабис. И тези тестери, които се продават, тези вейпове, които се продават легално в магазините, позитивират на това нещо и позитивират на кръвна проба, защото пък тези във ВМА по-бързо се усещат, отколкото държавата. И знаят метаболитите, които образуват този канабиноид. Така че ако си купувате такива вейпове, не шофирайте след тяхната употреба, защото ще се сбугувате със свободата си. Добре, искам да се върна малко на въпросните полеви тестове за наркотици, които искам да кажа какво хващат по заводски данни: кокаин, опияти, в които са хероин и морфин, амфетамин, метамфетамин, канабис, метадон и кетамин. Да, аз ги бях забравил, така че смисъл нямаше да мога да сети за 8-те със сигурност. Така, при алкохол има някакъв толеранс, там до 0,5 човек може да шофира. Тук реално няма. Ако даде положителен резултат и съответно му се предлагат някакви документи да разпише, автомобил му бива конфискуван, свалят се номерата, книжка,
се отнема за 2 години, глоба 2000 лева. Има ли някакви? Не. Книжка 2 години и глоба 2000 лева е при пълен отказ. Не ги смесвайте нещата. Намаляват Ако имаме малко. положителен тест, директно се отива по наказателния кодекс. И тогава глобата е малко по-малка, защото пък те осъждат на затвор. Имаш обаче условна или ефективна, зависи от... Добре, ако Твоята човек история. е сигурен в себе си, че е трезвен и че не е употребявал наркотици, има ли, а тук позитивира на този полевия тест, Отива на кръвен. Отива на кръвен. отива на кръвен? Сега имаме няколко, да го разделим на няколко различни ситуации. Едната ситуация е, говорим винаги за хора, които никога не са употребявали. Или айде ще ги смесим. Имаме хора, които са употребили, те са дали положителен полеви тест, след това дават кръвен за всеки случай, защото може пък там нещо да не излезе, тъй като в слюнката се задържа много по-дълго време, отколкото в кръвта. И има много голям процент положителни тестове, които са полеви. Човекът си признава, че е употребил, но след това кръвният му тест е отрицателен, тъй като там е изветряло ли там, аз не знам какъв е термина, абсорбирано от организма, много по преди да остане в слюнката. Така че тези хора отиват задължително на кръвен, надявайки се, че на кръвния няма да излезе. А има ли право шофьор да избере дали да е кръвен или да се изследва реално съответно... Следващите хора, тест. които са тези, които дават положителен тест, полеви тест, те никога не са употребявали и за това отиват на кръвен. За да може с кръвния да докажат, че никога не са употребявали. Но докато излезне кръвния, те са си... После ще кажем какво се случва през това време. Ти ще ме върнеш, да. Следващата група хора са тези, които дават положителен на полеви. Полицаите не знам колко трябва да са глупави. Според мен са употребявали, за да се вържат, защото аз не виждам как някой не е употребявал, а ще се вържи на такъв сценарий, но те твърдят, че не са употребявали, а полицаите са ги излагали. Нали, затова така казвам. Те твърдят, че не са употребявали и биват подведени по някакъв начин да приемат показанията на полевия тест и да се откажат от кръвен тест, като подпишат някакъв документ. Това, за което ви питахте. Тези хора, които са отказали кръвен тест и тези хора, които са дали положителен и на кръвен тест, те биват съдени по наказателния кодекс за шофиране след употребата на наркотични вещества. И другата група хора са тези, които са дали положителен тест на полеви, отишли са на кръвен. Те са рестриктирани, ще кажем какво им се налага междувременно, но след като им излезе кръвния тест, делата срещу тях биват прекратявани. Това колко време отнема? Отнема и това ще го кажем. И последната група хора са тези, като мен. Значи някой като ми каже, вие какво съветвате като адвокат? Аз като адвокат представлявам само и единствено пострадали при пътно-транспортни происшествия и давам консултации само за това. За глоби, за пияни, за дрогирани не давам консултации и съвети като адвокат. Аз казвам какво аз ще направя. Да, вие във ваше видео казвате, че е по-добре човек да откаже полевия тест. Бих реално това нещо. Полеви тест от страх, Защо? че този тест ще бъде положителен. Да, ако той е отрицателен, на мен живота ми продължава. Обаче, ако той е положителен, адвокат Елица Буянова за вашите зрители може да е неизвестна, но за други хора е известна. Тя се занимава с пострадали при пътно-транспортни происшествия. Излиза заглавие адвокат Буянова, хваната с положителен тест. Дала положителен тест на наркотици. Излезе заглавие адвокат Елица Буянова отказа да бъде тествана за наркотици. Едно е отказа, съвсем друго е доказано според тях с положителен тест. След това, както казахме, и в двата случая, независимо, държа да кажа, че и в двата случая, независимо дали си имал положителен полеви тест или си отказал полеви тест, и в двата случая ти вземат колата, вземат ти книжката и съответно но не те задържат за 24 часа. Тоест, това, което е разликата, ако ти е положителен тест, директно ти вземат колата, свалят ти номерата на колата и я конфискуват. Термина не е конфискуват юридически, но задържат я. Остава при тях. Остава при тях. Никакъв шанс няма, ако не се разписват документи, да си остане при... Значи дори да не разпишат доброволно предаване, това, което много се говори в медиите и въобще в пространството е, че ако не подпишете за доброволно предаване, няма да ви я вземат. Не е вярно. Дори да не подпишете за доброволно предаване, ще минат пред съда и пак ще ви я вземат.
При всички случаи. В един случай е доброволно, в другия случай не е доброволно. Така, а когато си отказал, те не могат да ти я отнемат. Тогава ти свалят номерата и колата остава в теб. Човек трябва да се вземе с пътна помощ. Няма значение, ако трябва на гръб, ще я нося и ще я бутам. Само, че в един случай 1 година аз ще се грижа за автомобила си. В другия случай този автомобил ще бъде някъде. Вече няма места. Вече няма места на паркинги на полицията и ги събират в междублокови пространства. Междублокови, т.е. автомобил е конфискувания, стои на... Някъде. Значи, дори в двора на полицията, знаете ли колко автомобили има ушушкани? Моят автомобил е електрически. Айде, представете си 1 година, той е автомобил без зарядна станция, без заряджане на батерията. Какво се случва? На кино. Така че за това аз ще откажа, защото искам колата да остане при мен, защото не мога да поема отговорността за медийния резултат, който след 1 година ще тръгна аз да пея, ама вие знаете ли, че на мене ми беше фалшив теста? Никой няма да те чуе след това. Другата причина е, че когато откажа, няма да бъда задържана. Аз не мога да си представя, толкова години съм адвокат, боря се за това хората да влизат в затвора и да ме арестуват и да ме затворят за 24 часа. Не искам да си го представя. Затова аз бих отказала. Няма да ми конфискуват, няма да ми обискират колата, няма да ми обискират дома, няма да ме заведат пред съседите с белезници и после целия квартал да бумти, защото ходи обясняй, че нямаш сестра. Нали? И другото, което е много важно, няма да вляза в регистрите на МВР. Защото има много хора, които се свързват с мен и които ми споделят, че след фалшиво положителен тест, въпреки че след това кръвният им е бил отрицателен, когато бъдат спрени за проверка, в таблетите на МВР излиза, че те са дали фалшиво положителен тест и не са изтрити от тази система. И си стоят реално. И си стоят и в момента, в който полицаята спре и ти чукне данните и види, ти си наркоман, ходи обяснявай, че си нямал, че тестът ти е отрицателен кръвния. Излизам ли има тях информация, че все пак на кръвен е... След това не излиза, оставало в регистъра, че си и това нещо... Човек очевидно, що все още шофира, значи си е възстановил книжката и... Добре, ама ходи го обясни на полицая, да. Който те рестриктира. Но за полицая вече си... Вече си наркоман. Вече си с петно, което вече не можеш да изчистиш. А когато си отказал, това не е доказателство за тях, че ти имаш наркотици. Това е просто отказваш. И държа да кажа, не отказвам и никога не толерирам и никого не поощрявам да прави пълен отказ. Това, за което преди малко казахте, 2000 лева глоба и 2 години без книжка. Този пълен отказ втория път вече се и криминализира. Тоест, ако ти не си употребявал, отказваш полеви и отиваш на кръвен. Има полицаи, които се опитват да лъжат хората, че не можеш да отидеш на кръвен, ако не си дал полеви. Не е вярно. Имаме наредбата, изрично си казва, че можеш, хората подлежат на кръвен, ако са отказали. Нали, тя наредбата не казва, имате право да откажете полеви тест. Нали, това няма да го прочетете в никой нормативен акт. Там пише, че на кръвен тест отиват тези и тези, които са отказали полеви тест. Което автоматически означава, че имаш право да откажеш. А как се отива на кръвния тест? В присъствие на... Казвам на полицаите, че няма да дам че няма да дам полеви тест. Те ми дават един талон, написват ми в коя болница трябва да отида, написват ми до колко време трябва да отида, защото зависи от това дали си в близост до спешен център, където могат да ти вземат кръв или си далеко. Нали, това определят двата часови диапазона, написват ти и трябва да отидеш сам. Без присъствието на... Без, ако си положителен, те са длъжни да те тоест, транспорта е за тяхна сметка. Ако обаче откажеш, транспорта е за твоя сметка. И ти трябва да намериш начин как да стигнеш в оказаното време. Тоест не може човек да си ползва автомобил, да отиде на... Не може презумцията е, че ти най-вероятно си пиян или... Не можеш да... какъв е те ти вземат времевия срок да отиде човек? Дори да откажеш, те ти отнемат свидетелството за правоуправление веднага. Свалят ти номерата от колата, някой може да дойде да ти вземе колата 12 или 24 часа е срока, в който на собствен ход, след като ти я спрели от движение, може да я закара не е задължително с репатрак. Може да я закара някъде в гараж, където повече да не се кара. Без номера може да я кара. С тази бележка можеш да я караш, мисля, че 12 това е интересен въпрос, че го по-форумите, че има спор дали може, дали не може. Може, но не мога да кажа колко време. Да, но с бележката, дето е със свалените номера, може да бъде... Ще е спряна, може да си я пребереш до най-близкия от друг водач. А ти
Не се занимаваш като едно момче, дето имаше интервю по телевизията. Ма приятеля му да дойдел, ма колата пречела, ама трето, пето, десето и той докато си хвани такси, докато отиде в задръстването в София до ВМА и времето му изтекло. Не, ти веднага се вземаш листчето, заебаваш колата без да те интересува какво се случва с нея и отиваш да дадеш кръв. Добре, човек, ако е някъде доста далеч на някакъв извънградски път. Час и половина е там. Тогава че е повече. Да, повече време. Мисля, че е час и половина, ако не се лъжа. В които има време да стигнеш до болница, за да даде кръвна проба. Да. Така или иначе, наркотици за час и половина от кръвта ви няма да се изчистят. Не, въпросът е техническото време, дали може човек след това време и си изпуснал с 1 минута часа, докторът отказва да ти вземе кръв. Имаше един господин, който много се хваляше пак по медиите, по социалните мрежи, че той се скарал там, щял да би и докторите, те му взели кръв, той беше много щастлив. Да, обаче те са му взели кръв, за да се отърват от него. Само, че са записали часа на вземането и това нещо няма да мине в съда. Защото дори да е отрицателна пробата, нали, след това ти си изтървал това време, през което е трябвало да отидеш. Такъв е реда. Според вас час и половина малко ли човек да стигне до болница? Предостатъчно. Предостатъчно. Има вариант да отиде. Ако искаш да стигнеш, е предостатъчно да стигнеш. Да, не е приятно, защото трябва, ако си някъде, някой да дойде да те вземе, да те закара, да те пребере и така нататък, но... А такъв тип шофьори, дето биват подлагани на кръвна проба, с приоритет ли са в кръвния център или там, където се взима кръв? Не съм запознат. Или чакат на опашка? Не мога да ви кажа дали да, защото ако отиде на 50-та минута, а доктор каже, чакай малко отвън, защото имаме още 2-3 да вземем. Челна стойка и казваш, че трябва да ти вземат кръвта. Има съдебно решение, което съм чела, но не мога да цитирам, защото, както вече няколко пъти казах, не се занимавам с такива дела, където има доказателство от видеокамерите, кога човека е влязал, нямало е доктор, който да му вземе кръвната проба, някакви там лелички санитарки са самотали нещо, идва човек, който да му вземе кръвната проба след изтичане на времето. Има разправи в тази насока, в крайна сметка му вземат и той изисква записите от камерите, където се доказва, че той е влязал в спешния център в толкова часа и това, че е нямало кой да му вземе кръв, не е виновен той. Има такова съдебно решение, но това са единични случаи, които, нали, някакви изключения, от които не трябва да изхождаме и да вадим някакви правила. Така че това е, което им се случва няколко пъти, нали, казахме, че го оставяме за после. Това е, което се случва на хората. Те им вземат шофьорските книжки задължително до излизане на кръвния тест, лишават ги от възможността да управляват автомобила, независимо дали е техен или не е техен, държа да кажа. Отнемането е, ако е само твой. Повдигат им обвинение. Повдигат ти обвинение, нали? И съответно повдигат обвинение, ако имаш фалшиво положителен. Ако си отказал, не ти повдигат обвинение, чак след кръвния. И това е нещото, срещу което аз се боря. Аз се боря срещу това, че хората биват третирани като престъпници на база на едно предварително доказателство. Писала съм до всички институции, последно писах до Висшия адвокатски съвет. Писала съм до президента, писала съм до Народното събрание, писала съм до Министерски съвет и съм искала обявяване на противоконституционност на тази разпоредба от Закона за движение по пътищата, предварителна административна мярка, която позволява на полицаите и разпоредбата на Закона за МВР, която пък им позволява да те арестуват и да те задържат. Защото видиш ли ти, ако случайно си пиян и дрогиран и те те пуснат, ти можеш да извършиш друго престъпление. И тук влизаме в ситуацията, в която трябва да се намери решение. Видимо хората, значи полицаите, ако трябваше минат обучение, ако трябваше минава през медицински преглед този човек, не можеш да задържиш някой, който видимо е адекватен и не е дрогиран, независимо, че теста му е бил положителен. Ти да го задържиш за 24 часа. Трябва да намерят начин, а не могат да ми отнемат, да ми задържат колата, да ме оставят без шофьорска книжка. Хората, които водят дела срещу МВР и прокуратурата за това, че 1 година, другият ви въпрос беше колко време се чака. Да, около 1 година се чака. Лаборатории, дето... Не е вярно, имам видеа, имам постове, имам статии по темата. Това беше долна лъжа на МВР, че се забързват кръвните тестове. Изобщо не е вярно. Купени са роботи, които да подготвят предварително пробата, само че когато този робот подготви предварително пробата, тя трябва лаборант и лаборатория и апарат, който да я изследва. Да, този робот помага, но не помага на ВМА, където има 100 лаборанта. Помага, примерно, на лабораторията на МВР, където има 2 лаборанта или 4, аз имам информация точно колко човека са, 4-5 човека, работят от 9 до 5 часа и нощем този робот подготвя пробите. Даде обаче на другия ден имаме 5 лаборанта с един апарат. Аз питам какво правят другите 4, докато единия работи с апарата. Робота им е подготвил пробата.
И всъщност реално погледнато имаме забързване само единствено в ВМА, доколкото знам, защото те вече тестват на 24-часов режим и пробите. Държа да кажа, че ВМА София и ВМА Варна са болнични лаборатории. На тях приоритетът им е изследване на пробите на хората, които лежат там, и то не за наркотици. Те не изпробват само за алкохол и наркотици. Те изпробват хиляди кръвни проби, хиляди изследвания правят. Плюс и алкохол и наркотици, най-вероятно на някакви хора, които са болни или които трябва да бъдат третирани с някакви медикаменти и така нататък. И на тези болници, защото те са болнични лаборатории, последната грижа са им пияните и другираните. Тоест с тези тестове за алкохолни наркотици им се натоварва режима на работа. Точно така, им се смущава режима на работа. И те ще си направят, естествено, че ще направят първо пробите на тези, които лежат в отделенията, чакат на операционните маси и така нататък, отколкото това, че някой чака една година. В ВМА Варна, във Варненския район, доколкото знам, се чака година и 4-5 месеца. Година и половина близо се чака. Година и половина се чака кръвна проба. Да. Разбирате ли? Само за ВМА пробите, които са изпратени само единствено в ВМА, имаме леко забързване от 1 година и 2 месеца на между 6 и 8 месеца. Всичко останало все още се чака 1 година. И излезе министъра и каза: ние решихме проблема, нищо не сте решили, само хвърляте пепел в очите на хората. А и как лъжите. Някои хора излизат резултатите след седмица? Обадил се и някой му изляза с стикер на Народното събрание. С връзки. Да, кой ми беше казал, че имало 10 000 лева е била тарифата да ти е положителен, да ти излезе отрицателен, и 3000 била да ти стане утре. Да. Нещо такова някой. Ще кажеш ли малко повече Така, да. За тарифите. Има ли корупция при полевите тестове? Има Това ли не мога да го твърдя категоричност, но съм чувал, че можеш да си платиш, че можеш да си платиш лаборанта да си сточи неговата кръв и всъщност дори може да си убил човек на пътя, ако имаш съответната сума в кеш. Кръвната проба е отрицателна. Само да допълня. Съветвам хората, много ви моля, и колеги, и всички ваши зрители, ако изпаднат в такава ситуация, да искат задължително изследване на ДНК. На контролната проба, да допълня защо се бавят кръвните проби. Това е защото много удобно в наредбата за тестване на водачите е пропусната стандартната бланка за резултат от тестване за наркотични вещества, каквато има за алкохол. Затова за алкохол излизат бързо. Когато излезе резултата, просто се попълва стандартна бланка лицето Хикс, концентрацията промили, която е установена алкохол, и това нещо се изпраща в съда. И в съда това нещо е документа, с който доказват неговата така незаконна употреба на алкохол и шофиране в последствие. За наркотици няма такава стандартна бланка. И тогава лаборантите, вместо по цял ден да тестват кръвни проби, те пишат съдебно-медицински експертизи, с които после се явяват в съда. Това нещо е направено удобно, за да може лаборантите да получават едно екстра възнаграждение като с граждански договор по тези съдебно-медицински дела, експертизи, които после влизат в делото. Плаща ги потърпевшия като разноски по съдебното дело. И за това се бавят, защото една съдебно-медицинска експертиза, бях забелязал, бяха писали 36 човеко часа работни. Една съдебна експертиза. И лаборанта получава бонус за... Получава възнаграждение. Да. Той се явява като вещо лице в последствие. А полицайите получават ли бонуси за хванати другирани? Не. Това е мит. Това е слух. Даже имаше слух, че ако отрицателен тест си го плащали те. Това е мит. Няма такова нещо. Те за това в такава масовост и те тестват, нали? По принцип би трябвало, наредбата все още ги задължава да тестват само единствено водачи, за които има обективни данни, че са употребили, да речем, блуждаят и погледа някъде, очите ти са много червени, нещо от този род. За съжаление, в България, знаете, всяка такава практика се опоручава и просто преписват си едни и същи основания от там чата общия, който имат с районното. Даже имаше такъв случай. Която са изброени... Имаше такъв случай интересен... Симптоми, те си избират един потърпев жалеше всъщност причината, за която са му извършили теста, защото бяха записали неадекватно сменяне на предавките, а той с автоматични скорости. Така че, нали, хората дори не се замислят какво пише, това е абсолютно никакво. Но това няма никаква стойност в съда и не може да бъде оспорвано. Да. Заради това всъщност няма никакво значение дали са написали. Къде позитивирал ли си, значи са свършили работата, защото виж, че си излязал позитивно. Имат право да тестват. Да. Просто си измислят нещо и слагат там някакво тикче и това е.
Той мен, като сме спирали всеки път заради шапката, случай ракетовете, които нося, винаги казват, нали, има акция. Да, има акция, знаеш. Да, има акция. Ще бъдете подложени, нали, на полеви тест, така и така. Сега, по отношение на плащането... Употребили ли сте? По отношение на плащането имам обратна връзка от хората, че независимо дали кръвният ти тест е положителен или отрицателен, катаджиите не ти връщат шофьорската книжка, докато не си платиш кръвния тест. Има много въпроси към мен, колко струва този кръвен тест. Някой ми казва, че струва, някъде им вземат 400 лева, някой ми казва, че им вземат 260 лева. Нямам идея колко Шофьора струва. трябва да си плати кръвния тест. Така, по закона за движение по пътищата, кръвният тест си длъжен да си го платиш само ако е положителен, като разноски по делото, или ако си отказал полеви тест. Тоест, ако някой реши, след като е чул какво съм казала, че ако го спрат ще откаже полеви тест, той трябва да си приготви 400 лева. Защото отказвайки полеви тест, ти си длъжен да платиш кръвния тест, който ще ти направят, независимо дали е положителен или отрицателен. Но ако ти си дал полеви тест, този тест е бил фалшиво положителен, след това ти си дал кръвен тест, излязал ти е кръвния тест, където резултатът ти е отрицателен, по закон нямат право да те накарат да го платиш. Така че, ако трябва да ходят с адвокат, ако трябва да се разправят, но практиката на хората, които ми дават обратна връзка е, че не им дават шофьорските книжки, докато не си платят теста, което е абсурдно. А те не трябва да го плащат. Първо не трябва да го плащат по закон и второ, откъде на къде ще плащам нещо, дето аз не съм видала наркотици. Завеждащия отдел токсикология към ВМА, автора на сегашно действащата наредба 1 от 2017 година, професор Васил Атанасов, който сам си е разписал пълната свобода да ценообразува въпросните кръвни тестове по негово усмотрение. Ама за ВМА предполагам. Каквато цена, каквато цена каже той, такава цена е. Ама във ВМА, а на другите. Да, говоря самите. Може да бъде повече от 400 лева. Мисля, че най-високата цена, която са ми казвали е 400. Четирите лаборатории, които са изписани в наредбата, имат право те да определят цената. Сега за хората, които не знаят, четирите лаборатории, извинявай, Митко, са ВМА София, ВМА Варна, МВР болница и Института по криминалистика към МВР София. Да. Тоест има 3 в София и една във Варна. Цялата страна. Така. Могат да тестват. В частна лаборатория кръвна проба за канабиноиди струва 60-70 лева. ВМА. И за колко време излиза в частна лаборатория? Един ден. За един ден? Има. Там са 300-400 лева. Не. Чакайте малко сега. Значи, защото има значение колко наркотика ти изследват. Всеки един наркотик, който ти изследват, струва допълнително пари. Така че ако ти си бил положителен за еди си какво и в лабораторията преценят, че трябва да изследват 3 наркотика, тогава цената за кръвния ти тест ще бъде 260 лева. Ако те преценят, че трябва да изследват всичките 8, тогава ще ти е 400 лева. Така че има значение за какво си бил положителен. Бъдете сигурни, че те ще преценят всеки път, тестват всички. Значи аз имам обратна връзка, че знам за хора, на които са им вземали 400, на хора, които са им вземали 260. Така че може да е разликата в ВМА и МВР болница, може да е разликата за това колко наркотика са изследвани, но всъщност не бланката е тази, която е причината за забавянето на тези тестове, а технологията, по която се тестват. Коренно различна е технологията, по която се изследват едните и другите. Коренно различна е подготовката на специалистите, които трябва да бъдат обучени. Ето сега, примерно, решихме проблема в МВР болница, назначен един лаборант, който ще го обучаваме между 6 и 8 месеца. И колко ще спечели той един лаборант, като няма апарат за него? Нали? Разбирате? Тоест, това, извинявай, прекъснахте, за да не забравяме за цената, защото ти задаваш въпрос и аз ти казвам, после ще отговоря. Да. И всъщност така и няма да ти отговоря на някой въпрос, затова ми... И аз да дам малко съвети също. Ще си позволя, те няма да са присъствието на правен човек, няма да са правни съвети. Аз съм... Аз казах, че моите не са правни. Да, граждански активист съм аз, така че гражданско-активистки съвети ще дам. Всички потърпевши и всички хора, които се чувстват по някакъв начин застрашени и засегнати от абсурдните ни закони, да заповядат на 20 април на Орлов мост, 15:30 часа. Всъщност ние се събираме да протестираме срещу абсурдите в тази наредба, защото изчерпахме всякакви възможности за диалог адекватен с хората от властта. И аз като адвокат Боянова съм присъствал на много съгласователни процеси и обсъждания в Народното събрание. Даже стигнах до така среща на кръгла маса с министър-председателя Денков по темата. За съжаление, нещата не стигнаха до никъде. Имаше нов проект за наредба, в който имаше и така
добри неща, имаше и доста абсурдни отново, нови абсурдни неща, доста от проблемите не бяха решени, но ние всъщност искаме едничко просто нещо и то касае употребяващите канабис, защото и това смея да кажа, самите концентрации на детекция и самите метаболити и вещества активни, които търсят за другите, за амфетамин, кокаин и така нататък вещества, са сравнително адекватни. В смисъл, те действително, ако позитивираш на този дрегер или на кръвната си проба, можем да сметнем, че ти все още си под влиянието на тези вещества. Може да не си много надрусан, но все още по някакъв начин те влияят. Може да си махмурлия в този смисъл на думата, нали? Може да си в постефектите на това вещество. Но можем да сметнем за теб, че изобщо не е добра идея да се качваш зад волана. Проблемът е детекцията на канабис. Защото говорим за дни, седмици, месец, след като ти си преустановил употребата и този метаболит, който те намират в кръвта ти е не психоактивен. Това, че той се намира в кръвта ти, по никакъв начин не означава, че ти си под каквото и да е опиянение. Така че искаме премахването на този метаболит от наредбата. А какво? Ти комуникираш с политици? Комуникирам много с политици. Има ли обещания от тях? Много обещания, нито едно изпълнено. Нали? Всичко е обещание, докато излезеш и напуснеш залата, където си в момента. Айде да не казвам имена, но един политик от Продължаваме промяната, когато се случи тази глупост с отнемането на автомобилите и те научиха от мен какво са гласували и приели всъщност в зала. Той ми каза, аз им написах на моите колеги, на моите колеги, че ако до септември месец 2023 година ние не оправим тази работа, не приемем нова наредба с някакви по-смислени закони, съпътстващия, аз ще си подавам ставката като народен представител. Значи, септември 2023, мина доста отдавна, човека все още е народен представител. И общо взето това господин Ананиев, който е човек, Настимир Ананиев, който им отговаря за сектор там пътна безопасност, транспорт и общо взето. Ще гледам под масата. Да, той под неговата смяна всъщност пропуснаха цялото нещо с конфискацията на автомобилите. Много искаше да го бори в началото и да го отменя. Като видя, че не може, сега излиза по телевизията и говори, че вижте пак че негова идея едва ли не, че е много ефикасно и много работи. Да върна за това, че на тях им беше обяснено, че това е за да преберем на хората колите и да си оправим автопарка. Една мацка, която нейни приятели ми писаха, тя знае на кой министър е даден джипа. Разбираш ли? Тя знае на кой министър е даден нейният джип, последен модел Мерцедес. Така че не е направено. Не са му казали Ананиев, моля ти се и на другия. Ще ти дадем джип, да. Да, спокой тебе и да тебе ще уредим. Ще уредим и тебе, така че те сега си чакат джиповете. Всичко е направено за пари. Но искам още нещо, ако ми позволиш. Сигурна съм, че вашите зрители ще се вълнуват от това какво според нас е решението на проблема. Митко току-що каза, че иска махането на дарабара, нали, на мен нищо не ми говори това нещо. Бокс и тетрахидроканабинол. Което замяната му, само да кажа, защото те все пак трябва да детектират нещо, да го заменят с активната съставка на канабиса, която е делта 9 тетрахидроканабинол, което ако го имаш в кръвта си, означава, че ако го имаш и в 1 нанограм на милилитър, можем да сметнем, че този 1 нанограм на милилитър по някакъв начин ти влияе. И така отново ще имаме нулев толеранс, но нулев толеранс към наистина хората, които по някакъв начин имат наркотик в кръвта си, а не следа от някога си, когато са употребили. Тоест, дали Митко не иска да се махне, да не се тестват, или наркоманите да карат или така нататък. Той иска да се направи такава промяна, която ще доведе до следния резултат. Ще бъдат съдени само хората, които са дали положителен полеви и кръвен и които наистина са били под въздействието, а тези, които, както казват, аз пуших в Холандия една цигара, защото много вече важно в Германия. Вече в Германия. Много важно е за Малта, Люксембург, Испания, Гърция. Да, всъщност, след това тези хора няма да дават положителен резултат, защото преди една седмица са пушили в една от тези държави. Така, тъй като обаче
това не решава проблема с хората, които са на определени медикаменти и то държа да кажа незабранени. Защото много важно е вашите зрители да знаят, че има много препарати и лекарства, които се употребяват за медицински цели, но те влияят върху съзнанието на човека и управлението на моторно превозно средство след тяхната употреба е абсолютно забранено. Така че, когато разрешим каквото и да било, няма да разрешим на шизофреници, на хора с силна депресия и на хора, които са на много тежки сънотворни, да шофират веднага след като са ги употребили. Така че е важно за зрителите да знаят, че когато употребяват медикаменти, те трябва да прочитат много внимателно листовката, какво пише, да прочитат какви са основните съставки, да ги потърсят в наредбата за забранените вещества и да видят дали случайно това, което употребяват, не е забранено. Защото факта, че имаме употребата на наркотик под формата на лекарство, не означава, че ви няма да бъдете осъден. А на листовката не го ли пише, че не трябва да се шофира? Пише, разбира се, но те не си четат листовките. Те си ги купуват, пият си ги и след това казват, аз откъде да знам. Има листовка, трябва да четеш и да проверяваш, защото незнанието на закона не уневинява никого. Но решението какво е? Непрекъснато се говори за промени под въздействието на. Тоест много хора искат да бъде променена наредбата, съответно закона за движение по пътищата и наказателния кодекс, защото промяната само на едно от трите няма да промени крайния резултат, да бъде записано под въздействието на. А не след употребата. Аз обаче съм категорично против. Защо? Защото това ще отвори още една врата за корупция. Кой ще е този, който ще преценява дали аз съм под въздействието на или не? Кой ще е този, който ще преценява дали очите ми са зачервени, защото съм изморена или защото съм под въздействието на нещо си? Това ще бъде физическо лице, което ще има цена, за съжаление, в България. Затова моето предложение и това, което аз смятам като правилно, за да могат да бъдат елиминирани и хората, които са взели сънотворно снощи и днес резултатът им е положителен, но те не са под въздействието на, защото при тях проблема е същия като тези, които са пушили една цигара миналата седмица, всъщност да се сложи долна граница. Която долна граница да бъде такава, че хората, които са пушили отдавна и хората, които са пили било антидепресант, защото казвам ги, антидепресантите, сънотворните и лекарствата за епилепсия са най-често срещаните и най-силните. И най-честите проблеми са с тях. И хората, които са употребили такова лекарство, но не са под неговото въздействие, защото е минал определен период след вземането на лекарството, да не могат да не попадат под ударите на закона. Така че за мен и там нямаме вече човешкия фактор аз да преценя дали или. Това може ли да стане с някакъв полеви тест на друга марка? Полевия тест ще си остане същия, като всички неговите негативи ще са същите. Минимални не можем да ги променим. Защото ако го отвориш и дръпнеш онази лента, виждаме какво представлява всъщност тестера. Това е класически антигенен тест, какъвто е и COVID теста, примерно, или теста за грип. Една черта, две черти. Това, което прави машината единствено, тя съдържа фотоапарат, принтер и термостат. С термостата се достига правилната температура за детекция. Фотоапарата заснема една черта, две черти, три черти, изпринтва ти името и на принтера излиза резултата с името ти и всъщност това отива в съда в последствие или в лабораторията, където да съответства. Тази тест касета вече не се използва като доказателство в съда. Но това няма да бъде променено. То няма граници на него. Тук е да или не. Да, колко струва такава касета? Промяната ще бъде в кръвния тест, където да се заложат. На свободни пазари излиза на едро 60 лева. Държавата ги взима заради високата бройка, малко по-евтино. Мисля, че около 40 и няколко без ДДС. Една машина за детекция струва от порядъка на 10 000 лева. 10 000 лева струва един този принтер апарат, с термостат струва 10 000 лева. Да. Който стои в полицейските автомобили. Да. Малко да влезем малко и диалог с адвокат Бен относно въздействие и след употреба. Ние сме всъщност защитниците да се премине към практиката въздействие. И то не защото смятам това за оптимално. Не защото смятам това за най-доброто решение. Действително това ще затрудни страшно много прокурорите да доказват въздействието и да осъждат наистина опасните хора на пътя. Така е, съгласявам се. Но в нашата 8 годишна битка относно адекватни
процедури, наредби и закони за тестване, ние винаги удряме на камък, когато се срещнем с въпросния професор Атанасов от ВМА, автора на наредбата. Защото като му кажем, господине, моля ви, махнете този не психоактивен метаболит, нали, от това и започвайте да тествате наистина наркотици в кръвта, а не метаболити. Той казва, закона ми казва след употреба. Така че аз по какъвто начин установя тази след употреба, нещата приключват. От друга страна, това също отменя ангажимента му да търси концентрациите на въпросния метаболит или на каквото и друго намира. Така че ние в закона ли трябва да възприемем принципа, който е с алкохола? Да. Да сложим граници. Нали, защото за алкохола нямаме нулева толерантност, имаме доста изяснена толерантност. До 0,6, да, до 0,5 ти съвсем законно можеш да шофираш с алкохол в кръвта. Над 0,6 до... Над 0,51. Да, до 1,2. До 1,2. Ти си административно отговорен и над 1,2. Но ако не си причинил ПТП, ако си причинил ПТП, всичко над 0,51 е... И другия аргумент, който професор Атанасов има, казва, ние не можем да въведем за наркотичните вещества концентрационни прагове, защото всеки наркотик в различна концентрация влияе коренно различно на всеки човек. Той с алкохола е също. Една бира на тебе ти влияе по един начин, на мен е по друг. Това е... Аз не се съгласявам с него. Казвам, че това е неговото оправдание, за да не си свърши работата адекватно. Той има следния аргумент. Казва, човек, който редовно употребява канабис, да речем, или редовно употребява хероин дори, понеже толерансът му е доста вдигнат, той ще има много висока концентрация на активно вещество или метаболит в своята кръв. Но всъщност неспособността му да шофира няма да е изобщо... Способността му да шофира няма да е почти нарушена, защото той има толкова висок толеранс, че той все едно, дали е надрусан или не е надрусан, за него е... С алкохолиците е същото. Да. Те си ходят с 1 промил постоянно, обаче това не означава, че могат да шофират. Когато и да го хваниш, той има 1 промил в кръвта и той е подсъдим. Да, моля ви, позволете ми да си кажа. Да. Това е оправданието на ВМА да не си свършат работата адекватно. Той съвсем удобно пропуска факта да каже, че той търси такива концентрации в кръвта, които по никакъв начин не говорят за каквото и да е опиянение. Нали? Само и само да има повече осъдени. Така че ние за това предпочитаме под въздействие спрямо след употреба. Просто защото предстои политическо решение по темата. И то е да менажираме, както казах, видимото и невидимото. И то е дали да вкарваме много невинни хора в затвора, за да можем да вкараме и някой виновен, или да рискуваме някой наистина виновен, 1-2 да се окажат на свобода, но да не вкарваме невинни хора в затвора. И за медикаментите да кажа, защото това беше съществен разговор също в рамките на срещата ни с министър-председателя. Има няколко съществени други проблема, които излизат от темата с канабиса, нали, в тази наредба. Едното е хората, които получават по предписание лекарско хапчета. Там имаме следния конфликт. Ти нямаш право да шофираш. Mm-hmm. Това е привилегия. Ти минаваш нужния изпит и ти получаваш разрешение от държавата, лиценз. В същото време същата тази държава ти казва, ти си болен и трябва да взимаш хапчето хик, за да оздравееш. И накрая пак същата тази държава те хваща заедно с книжката, заедно с хапчето и ти казва, не, ти си нарушител и ти ги взима. Това, което предложиха от страна на ВМА, просто изглежда не им стига волята да го реализират. И на мен ми се струва адекватно. На медикаментите, които потенциално могат да позитивират. Като в Турция да има червена точка. Така, има кола и оградена. Да има знак. Аз няма. Да има знак на опаковката. Нещо, което също не искаме, да. Да има знак на опаковката, който да ти... Или, например... Единият знак е забранено, който категорично е забранено, а другия знак е внимавай, когато... Знаете, има такива лекарства. Внимавай, когато употребяваш лекарството, защото може да повлияе върху... не съдържа забранени субстанции или те не са в такова голямо количество. За съжаление, това е единственият адекватен начин, защото тук да поправя... Няма да го поправи това в закона просто. Разбираш ли?
да поправя малко адвокат Боенова, голяма част от тези вещества не са в забранителния списък. Значи те не могат да са в забранителен списък едно и да са легално изписани медикаменти. Голяма част от тях са в долните списъци, в 3 и така нататък, за високорискови вещества, които имат място в медицината. И човека да тръгне да ги търси по активна съставка за бранителите. Не, въобще няма поправя. Моля, че сега съм им гледала рецептите. Покрай тея видеа се свърза с мен сумато тия хора. Значи в момента, в който ми каже лекарството, аз го отварям, виждам основната съставка, направо си в първия списък вътре. Те могат да го намерят. И другото има страшно много вещества, които са психоактивни, не са препоръчани за шофиране, но този тестер не ги открива. Говорим за бензодиазепини. Това е нещото, което създава голям проблем. Те се изписват от безсъние, депресия до епилепсия, конвулсии и така нататък. Доста широко приложение имат. Нали, не ми е най-любимото това да се изписват тия неща за щяло и нещяло, но в България има такава практика. И за съжаление тези хора всичките попадат по някакъв начин под риск да бъдат установени след употреба и това ми се струва адекватно решение. Просто да се маркират самите опаковки. Или другото решение, което е възможно е просто в момента, в който лекарят ти ги предписва, да ти вземе книжката. Това е логиката. Защото ти от тук насетне не би трябвало да шофираш докато ги взимаш. Другия проблем хората, които употребяват метадон. Това са хората, които са били зависими и все още са зависими към хероин, морфин и така нататък опиати. Понеже държавата ни има все още някаква политика спрямо тия хора, така наречената субституираща програма, тези хора, за да не се инжектират хероин или морфин, държавата им дава безплатно метадон. Който метадон ги лишава от абстиненцията, така че да търсят хероин и морфин, но е не психоактивен опиат. Защо тогава е тук в... Именно. Той е откриваем като отделна категория вещество там и държавата не е сложила... Значи, цялата идея да попадне в този тестер е, за да се разделят метадоново използващите от тези, които са взели опиати, тези, които са на хероин и морфин. Затова имаме една категория хероин и морфин. Една лентичка има за хероин и морфин, една лентичка има за метадон отделна. Да. И цялата идея на това нещо е, че тези хора, които са на метадонова програма, да не попадат под санкция. Обаче ние в наредбата не сме сложили изключение и в закона не сме сложили изключение. И всъщност това, че тук сме си взели даже една идея по-скъпия тестер с още едната валентност за метадон, няма никакво значение. Това ли е разликата между 3000 и 5000 на дръг тест? Не, има различни СТК-та. Тук пише СТК 8, значи 8 вещества. А иначе има и СТК 6. Мисля, че има и 4. В смисъл, по-малко вещества детектира. Пак е 5000, дръг тест 5000, само че касетата има за по-малко... Така, и всъщност тези хора пак стигаме в този момент, в който държавата е с моркова и с пръчката, защото ти казва в един момент, приятелю, спри да взимаш хероин, ние ще ти даваме безплатно метадон, ти да спреш да си наркоман и да си възстановяваш се наркоман на субституираща програма. Ела, молим ти се, нали? И ти отиваш, обаче често метадоновата програма е една в областен град, да речем. И ти, да речем, си от село Еди, кое си Врачанско, ти трябва с колата да стигнеш поне няколко пъти седмично до метадоновата програма, си вземеш метадон и с колата трябва да се върнеш. И то човек да спираш, взимаш му книжката и го вкарваш в затвора, където за Бога там има най-много наркотици. Значи, ако си мислите, затворите са направени за хората, нали, там да ги сложим, за да не взимат наркотици, там има най-много наркотици. Влизат ли изобщо хора в затвора или пресете, които получават така наречените пияни, другирани? Слушайте, Митко, всичките са в затвора. Страшно много приятели на затвора. Защото и не втори път. Да, и какво? Или получават условна присъда. Първия път е винаги условна. Което пък е доказателство, че не превентира нищо от този закон. Тези хора продължават да правят рецидив, не се по никакъв начин модулира поведението им и те продължават да взимат наркотици и да шофират. Защото тези хора имат нужда от помощ. И аз съм чела, но не мога да посоча точно кой е един от мултимилиардери, милионери и така нататък. Мисля, че даже беше англичани, не съм много сигурна. Той води кампания, при която в цял свят след
легализирането, разрешаването, декриминализирането или какъвто и термин искате да сложите, на наркотиците. Тоест, за мен това е законно разрешаване на тяхната продажба и употреба, не управление, продажба и употреба. Следващата стъпка да е наркозависимите да бъдат третирани като болни, а не като престъпници. Mm-hmm. Не знам какъв ефект би имал. Аз, както казах от самото начало, аз съм от хората, които трябва да ги обесим, да ги застреляме, да ги убиеме и така нататък. За съжаление, защото виждам резултата от това, когато някой от тях направи пътно-транспортно происшествие и има загинали. Съответно, съм абсолютно за всички мерки, които могат да ги спрат да шофират. Ето Митко казва, че това не помага, защото те се превръщат в рецидивисти и в крайна сметка влизат в затвора. Може би този човек е прав, че ако бъдат третирани като болни и бъдат лекувани и им бъде оказана своевременно помощ, аз примерно същата тая песен я пея за джигитите. Значи той е джигит, ти го хващаш, правиш му глоби, той не ги плаща, не усеща никакви санкции, не усеща никакви рестрикции, създава в себе си чувството за безнаказаност до момента, в който той причинява пътно-транспортно происшествие, в което убива някой друг, а дори много често и себе си. И моята пледуария в съда е, имаме градация, която държавата е спомогнала този човек да създаде по времето на тази градация чувството за безнаказаност. Много често тези хора имат преди това ПТП-та с материални щети и на финала то неминуемо рано или късно се стига до там. И ако тези хора бъдат като в Германия своевременно вкарвани в програми, курс за идиоти му казват в Германия, и с тях се работи още от съвсем рано, още след втората глоба, се работи психолози, педагози и така нататък, аз съм убедена, че голяма част от тях ще се променят. Защото голяма част от тях ще осъзнаят, много важна мярка е те да работят като санитари в болниците и в моргите, да видят за какво става въпрос, какво могат да причинят и какво може да стане като резултат от тяхното шофиране. Същото той иска да бъде приложено в цял свят по отношение на наркозависимите. Тоест да им се помага. Че постигаме вече изближаване на позициите за това, че аз цитирам само един човек, завишаване. Да каже името. Джордж Сорос се казва. Не, аз имам в предвид друг. Съмнявам се за името му, но нямам в предвид за него. Да, не е за Сорос. Започвам от начало. Радвам се, че постигнахме изближаване в позициите за това, че просто завишаване на глоби и наказания не води до резултат. По-скоро трябва да имаме по-адекватни наказания и ефективни мерки. Разбира се, другото нещо, което трябва да кажем е, че знам, че с адвокат Боенова ще имаме технически спор за това колко точно са причинителите на смърт на пътя, които са употребили алкохол и наркотици. Какъв процент са те? Официалната статистика разкрива доста нисък процент, но и двамата с нея съгласяваме, че официалната статистика не е адекватна по темата и числото трябва да е по-голямо. В смисъл, тя казва, че между 0 и 4 случая годишно са причинени от употребили наркотици, около 10 пъти повече са от употребили алкохол. Но технически спора и аз и тя сме съгласни, че това е занижена цифра. Сега, защо да обясниме занижена цифрата? Може ли след малко? Да. Ти ще ми дадеш. Имате думата. И двама. Говорим за това, че истинските причини хората да умират на пътя са съвсем различни. Не са защото сме много пияна и много надрусена нация. Защото пътищата ни са отвратителни. Защото знаците ни не се виждат, защото брасно всичко с храсти, никой не ги е кастрирал. Защото има дупки. Защото са неадекватно направени пътища, че някой е крал пари по цялата система. Това са основните причини, защото културата ни е тъпа. В смисъл, в България нямаме култура на шофиране. Всъщност затова правим много нарушения. Защото в България е някаква
как да кажа, източник на мъжество и статус е ти да нарушаваш правилника за движение. Защото ти си по-големия тарикат, нали? Ще минеш на това червено, защото кой ще ти казва на тебе, че трябва да е червено, или ти, защото си с много хубавата кола, нова и скъпа и така нататък, или искаш да се докажеш някаква мацка и така. Или на себе си. Имаме сериозен културен проблем при шофирането. Той е балкански, не е само наш. Има много загинали в Румъния, има много загинали в Гърция, има много загинали в Сърбия, в Македония и така нататък. Това си е балкански синдром, който не се изкоренява с повече наказания или с репресия към пияни и надрусани, оправя се с смяна на чипа, на културата. Но ние не инвестираме там. Ние дори усилията ни не инвестираме. Оставете парите. Дори усилията ни не са насочени там. Усилията са ни да застане полицая, там където примерно от ограничение 90 за 100 метра става 40 и той да се скрие в храста и да те ковне с възможно най-голямото нарушение, за да се взимат едни пари, нали? И тези пари не достигат реално за... И проблема в чипа, основно е в чипа на полицаите. Не е в чипа на водачите. Чипа на полицаите, защото полицая, основната му формална, нали, пътния полицай, основното му формално задължение е да повишава безопасността на пътя, но реалното е да събира глоби. И ние сме ги превърнали най-многобройната полиция в Европейския съюз. Те не се крият. И ако те не ни крадат колите и така нататък и не опоручават мерките, ответната реакция на хората ще е друга. Хората сега казват, няма да карам ще превишавам скоростта, защото те имат хранилки и се крият в храстите. Ако няма хранилки и не се крият в храстите, тогава няма да имаме това оправдание. Mm-hmm. Но да, голяма част от причините за пътно-транспортните происшествия не са пияните и дрогираните. Но аз казвам така, дори да приемем, че 3% от статистиката са смъртни случаи са причинени от пияни и дрогирани, на 600 човека. 3% колко са? Така, официалната за надрусните 0,18. За пияни и дрогирани аз ги слагам така. Ако един от тези 18 е вашия брат. Така е. Нали? Един човек, разбирате ли? Значи искам да се спре да ми се говори, ама 3% била превишената скорост, ама 3% били пияните и дрогираните. Ако само 0,00001% това е твоето дете, или твоята майка, или твоя брат, за съжаление, обаче, тогава няма да разсъждаваш по този начин. За съжаление, сега обаче, да обясня, сега няма да ти дам да ме прекъснеш, че преди малко как не ми даде. Тогава влизаме, тук няма да ти позволя и първия път. Аз ще продължа да говоря. Значи, за това да се върна първо на въпроса, защо статистиката е сбъркана. Това го обясних на предишния подкаст, когато бяхме с Искрен по отношение на превишената скорост. Сега ще го обясня отново, защото най-вероятно други хора ще гледат, тъй като темата наркотици е интересна за други хора. Значи, когато стане пътно-транспортно происшествие, полицаите тестват хората, които могат да бъдат тествани. Те не тестват починалите и не тестват тези, които са в състояние, което не позволява да бъдат тествани и биват откарани в болницата. Тези хора се тестват след това в моргата или в съответното лечебно заведение. Те не попадат в тази статистика, защото нямаме механизъм, по който тази информация след това да се връща обратно в МВР и да попада в статистиката на МВР. Защото след това прокуратурата не си прави труда и съда да кажат на МВР, ние този го осъдихме, защото всъщност той е починал при ПТП-то, само че той е бил пиян. Или този човек, който вие не сте могли да тествате, защото е откаран в неадекватно състояние, в кома или в каквото и да било друго в болницата, ние сме му направили тест. Този тест е излязъл след 1 година и той е бил дрогиран. Защото неговия тест също излиза след 1 година. И това нещо, ако всичките тези се върнат обратно и попаднат в тази статистика, процентът няма да е толкова нисък. Но да, ще е двоен. Няма да е 50% от хората. Но аз казвам, един човек ако е, и този човек ако е ваш близък, няма да разсъждавате така и да ми говорите, ма само 3%. Ама тук 3, там 3, там 3, там 3, те станаха 100. Позволете ми да отговоря, без да ме прекъснете. Това нещо с единия човек и ако е вашето дете е политически лозунг. Това са емоционално заредени аргументи, които когато си политик трябва да игнорираш. Защото емоцията не е добър съветник. Защото ти като политик взимаш решение не само за това дете или за неговия родител,
Взимаш решения, които касаят абсолютно всички хора от това общество, които не са убийците на това дете. Те са случайните хора, които шофират на пътя или случайните хора, които пресичат пешеходната пътека. Но се пияни, и когато помолих нещо. Могат да станат. Помолих нещо. Благодаря. Когато взимаш политическо решение по тази тема, основните неща, които се слагат в един триъгълник са обществен ред, обществено здраве и човешки права. И е хубаво да измислим нещо, което е в баланс по средата между трите. Защото ние в момента сме приоритизирали обществения ред за сметка на човешките права и за сметка на общественото здраве. И преди малко ви обясних за видимото и невидимото. И всъщност, че за да спасим това едно дете, ние може би жертваме стотици други деца. Жертваме ги, защото забраните не спират никой да употребява вещества. И те вместо да употребяват сравнително безвредния канабис, употребяват смъртоносната билка синтетична и умират. Просто ние тях не ги броим. Нямаме броене за смъртност с наркотици в България. Просто не съществува такова нещо. Измисляме си числото. Често е 0, между другото. Но аз знам, че са няколко стотин деца. Ами да ги броят да намерят решение. Които са загинали след употреба на синтетични наркотици. Малко. И аз не казвам, че не трябва да ги спасяваме. И когато седнем и премерим всъщност това едно дете спасено от това, че сме арестували 3000 водача невинни, за да може единия, който е виновен, да не го убие, трябва да слагаме на кантара абсолютно всички други животи. Да, Митко, но трябва да намират решение и за другите неща. Ама ти ми изопачаваш думите, няма да се съглася. Благодаря за... Значи изопачаваш ми думите. Така че, когато се фокусираме само върху една метрика, нещата могат да излязат много добре. Например, държавата, когато говори за конфискацията на автомобилите, говоря МВР, много се хвалят, че това е много успешна мерка, защото те много автомобили са хванали. Следващата мярка, която използвате, по-малко хора позитивират на тестери. Значи ние имаме възпитателен ефект. Но поставените цели не са тези. Поставените ти цели са да намалиш смъртността и травматизма на пътя. Ако ти не я намаляваш, значи какво като си хванал много хора и че си събрал много глоби и много автомобили? Аз искам да се върна на темата с конфискуваните автомобили и след това и да продължим вече към края за самото тестване с въпросния полеви тест. Когато един автомобил е конфискуван, отнет, водачът има ли право да си го откупи преди да отиде на търга на НАП? Не, може да участва. Не. Значи първо, ако е последен модел Мерцедес, първо, тъй като сега вземам думата, никога не съм казала и напротив, не сме в съда. Хора трябва да бъдат лекувани. Тоест, казах също и, че може би е добра идея да се разреши продажбата, за да се спре нелегалния трафик и за да могат децата да са осведомени откъде да купуват. И те да не бъдат заклеймявани, а да бъдат лекувани. И не в нито един момент не казвам, трябва да гледаме само да спасим тези, които са на пътя, а другите кучета ги яли. Не, но за другите трябва да има други мерки, които не трябва да поставяме, ама ние сега ще се концентрираме само върху тези или само върху тези. Не, всяко дете е важно. Всеки човешки живот е важен, не само детето. Така че в нито един момент аз не казах, дайте няма да ги рестриктираме тези голяма работа, че убиват някого, или не казах, дайте ще ги рестриктираме, за да не убиват някого, а пък ще ги оставяме да умират наркоманите. Никога не го казах. Казах, че трябва да спасяваме всеки един човешки живот. И ако тези ги спасяваме, като не позволяваме пияни и дрогирани да управляват моторни превозни средства, тези пък, които са под въздействието, които са зависими, които си купуват синтетични наркотици и така нататък, тях пък ще ги спасяваме по друг начин. И това обаче е работа на тебе и на някой друг. Моята работа е, аз съм се концентрирала не да спасявам света, а да спасявам само загиналите при пътно-транспортни происшествия. Затова се ограничавам там и няма да позволя да ми бъдат изопачавани думите, като едва ли не на адвокат Боянова ни пука за другите 300, които са умрели от фалшиви наркотици. Не, пука ми, защото те също са нечии деца, само че те са твой проблем. И ти трябва да го решаваш, защото това е твоята мисия. Моята мисия са тези, които са на пътя. Разбираш ли?
На хората, които имат други кампании, Аз не мога да се боря за живота и на болните от рак, и на болните от нещо друго. Разбираш ли? Аз съм се концентрирала само върху това. А ти си се концентрирала върху наркотиците. Така че това е този отговор. Другия отговор не е отговор, то нямаше въпрос, аз държах да изясня. Твоя въпрос е, мога ли да си откупя? Не мога да си откупя, ако карам и ми е конфискуван последен модел GPML, защото това е дарен на министъра на туризма. Разбираш ли, примерно? Ако е по-ефтин. Нали? Има ли такова право? Участваш равно на търга с останалите. Ма тя колата ти, ако те ти я продават по пазарна цена, те ти я продават по пазарна цена, за какво трябва да държа да си купя точно тая кола? Аз мога да си купя всяка друга. А колата ми, ако е произведена преди 1 януари 2010 година, за какво ми е? Ако е служебен автомобил, аз не съм собственик на фирмата. Те не ги конфискуват. Значи, трябва да платя колкото струва самия автомобил като глоба. Пазарната стойност. Как се плаща тази глоба? Примерно един автомобил, който струва 80 000 лева, който аз съм шофирал и са го отнели. Това нещо не са го отнели. Ще бъде вкарано в Конституционния съд и ще бъде отменено, като ще трябва да бъде заменено с глоба, която е една и съща. Тоест, ако автомобила е твой, го отнемат, ако не е твой, да глобяват 5000 лева. Защото имаме непропорционалност на че един автомобил може да струва 200 000, друг автомобил 2000. Автобус или тир, нали, също колко струва това нещо. Тук възниква най-голямата непропорционалност. Това още не е вкарано. Тоест не е регламентирано. Още между другото. Свърши. Правителството няма вече власт. Конституционния съд. Тоест, ВКС си работят. Чака 10 Танасова да се накрени. Да, някой трябва да го вкара това нещо. Да допълня само това за непропорционалността, за да го разберат хората. И това е реална хипотеза. Ако ти си шофьор на камион и те заловят след употреба или пил си, айде, да забравим тия наркотици, пиян, те спират. Ти не си блъснал никой, не си убил никой, просто се спряли, проверили сте и ти имаш над 1,2 промила алкохол. Конфискуват камиона. Отнемат го. Така, отнемат го. Начисляват ти парите, защото той не е твой. Само го начисляват ти глоба. То камион може да струва половин милион лева. И ти реално за действие, което, по смисъл на закона е престъпление, но е престъпление без жертва. Ти не си навредил на никой. Фактически. Просто си пиян на пътя. Ще ти начислят глоба, която е по-голяма от кръвнината, която държавата ще ти начисли, ако си блъснал човек и си го убил. Стигаме до страшна непропорционалност в размера на наказанието. Която още не е решена. Ще бъде предстои да... решена, вече една година този закон си действа. Да, имам едно финално питане към вас. На теста на Drug Test 5000, който е на касетата, полицейския така наречен тест, има параметри за тестване. И имам въпрос, как се контролира средата на тестване, защото пише, че трябва да се прави теста в условия от плюс 4 градуса до плюс 30 градуса. Зимата, лятото... За това имаш машина, всъщност. Тази машина, като е в отворен багажник на полицейски автомобил, навънка е минус 10 градуса. 10 бона. Нейната работа е да доведе нещата до 25 градуса, където горе до оптималното за детекция. Значи не съм съгласна с това. Но има технически спецификации, които често полицаите нарушават. Нарушават и методите за съхранение. Това нещо, всъщност това е тези температури, ако не греша, с температурите, в които трябва да съхраняваш тези касетите. И да правиш теста. Значи може да се разпечатате обществено достъпен на английски език, обаче опътването на машината Drug Test 5000. Също така, там се запознаете с техническата спецификация на точно кои химически молекули вещества засича като определена категория вещество. Това, че човек не трябва да е консумирал дори вода 20 минути преди теста... 15. Няма ли такова? Има 15. Значи пише, че цигари, вода, кола, каквото и да е друго, което е попадало в устата ти последните 15 минути, може да доведе до смущение в резултата. Затова, ако такова нещо ви се е случило, тук-що сте отпил глътка кола, тук-що сте изпушил цигара, кафе, каквото и да и ви спре полицай и желая да ви направи тест, обяснете му това обстоятелство и го помолете да изчакате нужните 15 минути. И имаме ли това право да
Нямаш по наредба. Няма. Тоест, По наредба нямаш. Ще ме тестват, дават ми, аз трябва да започна да се тества. Полицая би било редно да ти влезе в положение. Ще влезе. Значи, аз изхождам винаги от това, че полицаите са добронамерени и не са там, за да ти правят номера. Да, има и такива, но... то може, нали, той реално погледнато може и да е срещу неговия интерес, защото неговия интерес е да те хване, нали. Това за него е бонус точка, защото той е разкрил престъпление. Но може да се окаже, че въпросното влияние на това вещество, което си се нажабурил или си отопил, или си пушил или такова, всъщност доведе до това, че ти вместо позитивен ще дадеш отрицателен. В смисъл, тоест може да те спаси. Това реално е срещу интереса на полицая. Така че му казваш, човече, така и така, просто не искам да позитивирам фалшиво, моля ти се. Пил съм вода, кола, еди какво си, дай да изчакаме 15 минути. И също съм чувал и за практика, в която нали, спирате с топалка, изваждате от автомобила и чакат 15 минути и тогава ти го дават, знаейки отлично, че... Да. Защото те все пак са обучени да извършват тия тестове, макар и зле, но са обучени. Така или иначе, опътването е категорично, опътването на машината е категорично, че температурата е не само температура за съхранение, а и температурен режим, при който трябва да се прави теста. Тоест, опътването казва, че при транспортиране, примерно аз задавам въпроса, как ги транспортират от Германия до тук? Те ги транспортират с някакви тирове. Дали тези тирове са хладилни, дали в тях, пък ако е зимата, има печки, които да поддържат този режим. И изрично в опътването пише, че за кратки интервали от време, колко са кратки не пише като часове, може да се достигне и до минус 15, примерно до плюс 60. Така. Но температурният режим е много важен към момента на правене на теста. Аз съм казвала не веднъж и не два пъти, че ако някой полицай те нарочи, съм отправила обвинения, че дупчат пакетите като презервативите с игла, защото в момента, в който този пакет бъде дупчен и вътре влезе въздух, теста всъщност вече е негоден. Като той би трябвало да даде лентичката, която е за годност на теста, би трябвало да отрази, че теста е негоден и да трябва да ти се направи нов, но това не винаги е така. Другото, което е изрично в опътването на машината пише, че трябва да е този температурния режим между 4 и 30 градуса, което, нали, същите зимата за какво става въпрос, което ви попитахте, и лятото в горещините. Няма статистика, но аз съм убедена, че тогава са много повече фалшиво положителните и фалшиво отрицателните тестове. И в опътването на машината изрично е записано, че когато тази температура не е подходяща, примерно, машината е в багажника на патрулката, навънка е минус 10 градуса. Имаме ли някакво право да откажем тест? Искат ти да ти направят тест. Не. Така. Ако почнеш да се обясняваш, веднага влизаш в темата, ето той е агресивен надрусане. Нали? Аз затова в моите видеа казвам на хората как виж се защитите, не мога да знам. Всеки ще решава сам. Аз казвам на какви изисквания трябва да отговаря. И всъщност опътването казва, че ако тази машина е извън температурния режим, примерно на минус 10 градуса, те затворят патрулката, пуснат парното и направят вътре в патрулката температурен режим между 4 и 30 градуса, за да направят теста, вътре в опътването пише, че трябва да се изчака минимум 20 минути, защото в машината се образува конденс. Да. Кой полицай ще ви покани в техния автомобил на парно 20 минути? 20 минути, за да... Тук ще ви кажа, че си има такава практика. Насериозно се е взели цялата работа, естествено. Полицайите. Единият вариант е карате до районното. Това да. В районното извършване. В апарат, който да. Другият вариант е, да речем, давам пример от зимен курорт, там те чакат в кабинка, която са затоплили. Така, идеално, обаче това скарането беше спряно като практика, защото хората казват, че това е арестуване и принудително отвеждане до районното управление. Колеги, не, те ти казват, да, но не могат да те оставят, тъй като имат съмнения, не могат да те оставят ти да шофираш и трябва полицая единия да кара твоята кола, другия да ти трябва да седнеш в патрулката, защото те вече имат съмнения, не може. И това било противозаконно. Т.е. ние като шофьори имаме право да откажем да го направим на място този тест, но в районното. Нямаш как ще ги да кажеш. Не, в районното. Мога ли да кажа, аз искам да го направим в кое си район? Не. Няма такова право, няма никъде да записваш. Нещо за тестерите за алкохол да допълня, защото доста се фокусирам върху наркотици. Тестерите за алкохол са съвсем отделна машина. Те са дрегер.
това е дрегер като марка. Говоря с алкотестер. Памперси. Вместо дръгчек е алкотестер. Вече се здобиха с ново поколение, защото дълго време караха за старото поколение дрегери и много поразии се случваха и с тях. Например, с хора, които току-що или в скоро време са се нажебурили с някаква вода за уста, която съдържа алкохол. Значи непосредствено след като се жебурил с такъв препарат вода за уста, е много възможно да получиш позитивна проба за алкохол и то в сериозни промили, да речем 3 и нагоре промила алкохол. И имаше такива случаи, също на водачи, които човека буквално сутринта си измил зъбите, нажебурил се, излязъл на работа, бам, 3 промила алкохол и там каза, хора, това е абсурд. Виждате, аз в момента свободно разговарям с вас, мога пируети да направя и така нататък. Аз ако съм на 3 промила, трябва да съм труп, нали? Трябва да съм припаднал. Камо ли да шофирам и да говоря. Отива на кръв се оправдава, но в този, нали, диапазон до кръвта този човек е обвиняем и всичко, нали, всичките проблеми. За какво излиза бързо? За това. За това да не излиза за алкохол. Да си довърши за това. Полицията се здоби с ново поколение дрегери, които имат функция, която различава алкохола в дроба от алкохола в устата. И ако тук що сте се нажабурил с вода за уста, но нямате алкохол в дроба, когато издишате, това нещо ще изпилка алкохол в устата. Mm-hmm. И ще трябва да изчакате отново, ще помолите полицая, защото и за него, нали, той няма друг вариант, не може да ви пусне да си тръгнете. Ще изчакате 10-15 минути, ще духнете отново или там ще се нажабурите с вода малко да смъкнете този алкохол и ще ви тества наново. Но това е специфична настройка на машината и нямаме уверение, че всичките дрегери на полицията са настроени. Така че питайте си изключително, ако сте употребили току-що вода за уста и така нататък, дали машината е настроена. Той самия полицай може на място да я настрои, да го включи това нещо, защото веднъж, ако не е настроена, духнеш ли веднъж и светна ли 3 промила, той записва резултата. И вече влизаш в хипотезата на позитивирал и трябва да отидеш на кръв да се оправдаваш. Просто полицая в този момент да включи настройката за алкохол в устата. И ще дам последни думи, защото вече, нали, навъртяхме брояча. Искам да стане ясно, че моята лична кауза и движението, което представлявам и протестите, които правим и всичко, което организираме по тази тема е за повече справедливост на пътя. Не е някой опасен човек да се измъкне невредим от закона. И аз съм пешеходец, колоездач, пък и шофьор с златен талон. И аз искам да ми е по-спокойно на пътя, но това няма да стане с цената на свободата на невинни хора. Ще стане с адекватност. Ще стане с повече смисъл и ние всъщност, да, имаме разписани искания, да, адвокат Боянова не е съгласна всичките ни точки, които искаме там от този протест на 20 април да отбележа пак Орлов мост 3,5. Но и ние искаме да отворим темата. В смисъл да има адекватен дебат и нещата да се пренапишат наново с някакъв повече смисъл и повече адекватност вътре в тях. И затова благодаря на медията, че ни даде трибуна. Благодаря, че има, нали, достоен по някакъв начин и адекватен събеседник тук по темата. И ще се видим на 20. Така, значи включете в исканията си, за да продължа от там, откъдето ти свърши, и правото на втори полеви тест за наркотици. Защото в наредбата изрично е разписано, че имаш право на 2 пъти да духаш на дрегера за алкохол, но нямаш право на 2 положителни теста, защото теста за алкохол е безплатен, докато касетата струва 50 лева, обаче 50 лева ли ми струва на мене всичко, което ще ми объркат едната година. Така че борете се за забързване на кръвните тестове, защото това ще е нещото, което ще реши всички проблеми. Ако за 3 дена става кръвният тест за наркотици, така както става за алкохол, аз няма да имам никакъв проблем. Борете се за това да не ни третират и да ни задържат 24 часа, нали, като ме свалят от колата и се пребера с такси. Няма как да причиня каквото и да било. А пък ако ще го причиня и след 24 часа, като му пуснат от ареста, някои ги задържат за по-малко.
Така че ако има политически фигури, които се интересуват от вашия канал и гледат, трябва да се реши спешно тези няколко проблема. Единия е неравноправните клаузи в наказателния кодекс, другия е бавните експертизи, третия е третирането на хората като престъпници, без да е доказано по безспорен начин. И четвъртия е проблема с некачествените наркотици и всички врати, за които говореше Митко, които се отварят, за да не те хванат. Аз доколкото знам и балоните, които дишат, те също не показват, ама те имат краткотрайно действие, така че... Те са само азот и кислород, няма как да бъде. Да, но... Правим нов подкаст. Нали, за балоните, да. Но трябва да се работи. Аз за пътната безопасност казвам, че има 17 сектора, в които трябва да се работи. Няма да постигнем намаляне на ПТП, ако работим само в един. Тук проблема е същия. Ако само едно нещо направим, няма да го променим. А последните ми думи към всички ваши зрители са: правете с живота си каквото искате. Пийте, друсайте, умирайте по креватите вкъщи, давайте си парите за каквото искате, но не шофирайте след употребата на алкохол и наркотици, защото тогава поставяте не само вашия живот в опасност, а живота на всички около вас. Много ви благодаря за този разговор. Надявам се да сме били максимално полезни по една доста изчерпателна тема. Със сигурност ще имаме и други срещи, защото темата е дълга и вероятно ще има промени. Ако има въпроси от вашите зрители, да ги пишат в коментари и ще се съберем отново, за да отговорим. Както каза адвокат Елица Боенова и на същото мнение е Димитър Карагегов, не карайте пили, не карайте употребили наркотици, карайте трезво, не си ползвайте телефоните по време на шофиране, спазвайте ограниченията на пътя и бъдете ни примерни водачи, каквито трябва да бъдем. До нови срещи и ни следите в социалните мрежи Dizzy Riders.